Тери Брукс, първият крал на Шанара. Част 1. Падането на Паранор. Първа глава. Старецът се появи сякаш от нищото. Пограничникът бе седял в очакване да го забележи, прикрит в сенките на гората на склона, наблюдавайки цял Стрелехайм и пътищата, водещи към него. Пълната луна ясно осветяваше местността в радиус от 10 мили, но той не успя да види пристигането на стареца. Това го изнерви и смути, а фактът, че появата му всеки път бе така неочаквана, не го успокои особено. Как го правеше? Пограничникът бе прекарал почти целия си живот в тази страна и бе оцелял благодарение на съобразителността и опита си. Умееше да вижда неща, които другите не можеха да забележат. Проследяваше пътя на животните по лекото разклащане на високите треви. Определяше точното им местоположение и бързината на движението им. Но не бе успял да забележи един старец в ясна лунна нощ и то в откритата равнина, дори и когато очакваше появата му. Не го успокояваше особено и това, че старецът го откри така лесно. Движеше се встрани от пътечката, с бавни, премерени крачки. Беше свел леко глава, очите му изкряха в сянката на качулката. Носеше черен плащ, като всеки друид, и силуетът му се открояваше по-тъмен в сенките, в които се прислоняваше. Не беше едър, нито висок, нито мускулест, но създаваше впечатление за твърдост и целеустременост. Очите му, когато проблясваха от сянката на качулката, бяха бледозелени. Но понякога изглеждаха бели, като кост, особено сега, когато мракът изсмукваше всички багри и оставяше на света само нюансите на сивото. Погледът му светеше като на звяр, сякаш отразяваше оскъдната светлина, пронизващ и хипнотичен. Светлината озаряваше и лицето му, правеше видими дълбоките бръчки, които го прорязваха от челото чак до брадичката, и играеше по издатините и вдлъбнатините на древната му кожа. Сивото и бялото се преливаха в заплетените, остри и тънки като паяжи на кичури на косата и брадата му. Пограничникът се изправи бавно на крака. Беше висок, дългокрак и широкоплещест мъж с дълга тъмна коса, привързана на тила. Кафявите му очи гледаха пронизващо и непреклонно, слабото му лице имаше ъгловати черти, но се отличаваше с особена, сурова красота. Старецът се приближи с усмивка и го поздрави. «Как си, Кинсън?» Звукът на познатия глас напълно изличи раздразнението на Кинсън Рейвънлок. «Добре съм, бремен», отвърна той и подаде ръка за поздрав. Старецът пое ръката му и я стисна здраво. Кожата на десницата му бе суха и загрубяла от възрастта, но захватът му беше силен. От кога чакаш? От 3 седмици. Всъщност, мислех, че ще чакам още дълго. Изненада ме. Но ти винаги ме изненадваш. Бремен се засмя. Беше се разделил с пограничника преди 6 месеца, с уговорката, че ще се срещнат отново при първото пълнолуние след 4-т сезон северно от Паранор, там, където горите отстъпваха пред равнината Стрелехайм. Времето и мястото бяха уговорени, но беше ясно, че може да претърпят промяна. И двамата осъзнаваха, че старецът ще бъде изправен пред множество неочаквани обрати по пътя си. Бремен се беше отправил на север, към забранени земи. Времето и мястото на завръщането му щяха да зависят от събития, които нямаше как да предвидят. За Кинсън не беше проблем, че се е наложило да чака 3 седмици. Нямаше да възрази, дори да бе чакал и 3 месеца. Друидът го погледна с проницателните си очи, сега бели на лунната светлина. Какво научи, докато ме нямаше? Използва ли пълноценно времето си? Кинсън свира мене и отвърна. До някъде. Нека поседнем да си починеш. Ял ли си? Той подаде на стареца парче хляб и малко ел и те седнаха един до друг в мрака, взрени в ширналата се под тях равнина. Тя беше огромна, тиха и пуста под купола на нощното небе. Старият друид дъвчеше разсеяно и с наслада. Пограничникът не бе запалил огън тази вечер, както и през всички останали нощи от бдението си, защото това беше твърде опасно. Тролите се придвижват на изток, обяви след малко Кинсън. Хиляди са, не можах да ги изброя, макар че слязох до лагера им по новолуние преди няколко седмици. Броят им постоянно се увеличава от новите попълнения. Мисля, че контролират всичко на север от Стрелехайм. Той помълча и добави, освен ако ти не си видял друго. Друидът поклати глава. Беше отметнал качулката и сега сивокосата му глава се открояваше в тъмното. Не, сега всичко е под негова власт. Кинсън го стрелна с поглед и понечи да каже нещо, но старецът го прекъсна. Какво друго видя? Младият мъж отпи от меха сейл и отвърна.
Водачите на армията стоят затворени в палатките си. Никой не ги вижда. Тролите се страхуват дори да произнесат имената им. Това е нечувано. Скалните троли не се плашат от нищо. Той погледна събеседника си. Но понякога през нощите, докато те чаках, виждах странни сенки да прелитат в небето. Някакви крилати черни създания сновят над равнината. Може би ловуват, разузнават или просто търсят какво да отнесат, не зная и не искам да знам. Но ги усещам. Дори и сега. Те са там, кръжат в небето. Долавям присъствието им като някакъв сърбеж. Не, не сърбеж, по-скоро като тръпки, както когато усещаш, че лоши очи са се втренчили в теб. Целият настръхвам. Те не ме виждат, сигурен съм. Защото, ако ме виждаха, вече щях да съм мъртъв. Бремен кимна и каза. Черепоносците, те са на служба при него. Значи той е жив. Възкликна Кинсън, знаел си. За това ли отиде, да го провериш? Друидът остави хляба и ела на земята и се извърна към него. Очите му бяха хладни и сякаш помътнели от кошмарни спомени. Той е жив, Кинсън. Жив, като мен и теб. Проследих го до леговището му, дълбоко в сенките на хребета, в сърцето на царството на черепите. Отначало не бях сигурен. Подозирах, че е още жив, но нямах доказателство. Затова тръгнах, както бяхме планирали, на север, към планините. Видях крилатите изчадия по пътя си. Те излизат само нощем, огромни хищни птици, които патрулират и дебнат плячка. Прикрих се с магията и вървях невидим като въздуха, из който кръжаха. Гледаха в мен, но не ме виждаха. Магията, вложена в илюзията, не бе много силна, за да не я усетят. Движех се на запад от тролите, но открих, че цялата им земя е покорена. Опълчилите се бяха унищожени. Малцина са успели да избягат. Останалите вече са под неговата власт. Кинсън кимна. Бяха минали 6 месеца, откак мародерстващи троли се спуснаха от костниците на изток и започнаха да заробват своите. Армията им беше огромна и бърза и за по-малко от 3 месеца прекърши всяка съпротива по пътя си. Северните земи паднаха под гнета на водача на нашествениците, чиято самоличност все още тънеше в мистерия. Носеха се разни слухове, които обаче оставаха непотвърдени. Всъщност, малцина дори знаеха за съществуването му. Никакви сведения за тази армия и тайнствения и водач не бяха проникнали по наюг от границите на Варфлиит и Тирсис, аванпостовете на човешката раса, въпреки че мълвата се бе разпростряла на изток и на запад, сред джуджетата и елфите. Но те бяха в по-тесни връзки с тролите, отколкото с хората, до скорошните им врагове. Споменът от първата война на расите още бе жив, макар и след цели 350 години. Човеците живееха в изолация в южната земя, като зайци, страхливо душещи земята, плахи и беззащитни, безполезни, просто храна за хищниците. Но не аз, мислеше си мрачно Кинсън. Не аз, никога. Аз не съм заек. Аз избегнах тази съдба. Станах един от ловците. Бремен се раздвижи, за да се намести по-удобно на земята. Навлязох дълбоко в планините, продължи той, погълнат от разказа си. Колкото по-навътре прониквах, толкова повече се убеждавах в истинността на подозренията си. Черепоносците бяха навсякъде. Имаше и други същества, твари, призовани от отвъдното, мъртви, върнати към живота, въплътено зло. Опитвах се да остана незабелязан. Знаех, че разкрият ли ме, магията няма да ме спаси. Мракът в онези земи е всепоглъщащ. Във въздуха тегне задух, който носи миризмата на смърт. Накрая стигнах планината на черепа, не можех да рискувам повече от един бърз поглед. Поех по галериите и най-после открих това, което търсех. Той млъкна за миг и смръщи чело, после продължи, дори повече от това, много повече, и все зло. Но той там ли беше? Настоя да узнае Кинсън, лицето му се бе изопнало, очите му изкряха. Да, там беше, потвърди тихо друидът. Обгърнат от магията си, останал жив, благодарение на друидския сън. Но той не го използва мъдро, Кинсън. Смята, че стои отвъд законите на природата. Въпреки силата си, не може да осъзнае, че цената за злодеянията му ще бъде много висока. Или просто не го е грижа за това. Попаднал е под властта на юдач и не е в състояние да се освободи. Магическата книга, която открадна от Паранор. Преди 400 години. Когато беше още само Брона, само друид, един от нас, преди да се превърне в господаря на магията. Кинсън Рейвенлок знаеше историята.
Самият бремен му я беше разказал, макар че тя беше добре позната сред расите и той я бе чувал стотици пъти преди това. Елфът Галафил свикал първия съвет на друидите преди 500 години, 1000 години след опустошителните велики войни. Най-мъдрите мъже и жени от всички раси се събрали в Паранор, онези, които още помнели стария свят и съхранявали няколко древни, парцаливи книги, онези, които благодарение на знанията си оцелели сред варварщината, господствала 1000 години. Съветът се събрал най-после в отчаяно усилие да изтръгне расите от зверствата, в които били потънали, и да ги поведе към съграждането на нова и по-добра цивилизация. Обединили усилията си, друидите се заели с тежката задача да обединят познанията си, за да споят останките от отмиращия свят и да ги използват за целите на общото добро. Целта им била да работят за напредъка на всички народи, като загърбят всичко, случило се до тогава. Сред тях имало хора, гноми, джуджета, елфи, троли, най-добрите и най-мъдрите от всички народи се надигнали от пепелищата на старото. Добре дошли били всички носители на знания и мъдрост, всеки имал шанс. Но се оказало, че задачата им изисква много усилия и време. Някои от друидите започнали да губят търпението и вярата си. Един от тях, на име Брона, бил много надарен и амбициозен, но нехаен по отношение на собствената си безопасност. Той започнал да експериментира с магия. В стария свят било останало много малко от нея, почти изчезнала след залеза на вълшебното царство и издигането на хората. Но Брона вярвал, че може отново да я съживи. Науките на миналото се били провалили, и разпадът на стария свят бил прекият резултат от това. А друидите като че ли били решени да пренебрегнат уроците, които светът научил от великите войни. Магията предлагала нов подход, а книгите, от които черпели знания за нея, били по-стари и по-изпитани от книгите на науката. Най-важната сред тях била Юдач, чудовищна, смъртоносна книга, която оцеляла през всички катаклизми още от зората на цивилизацията, защитавана от тайни заклинания, служеща на мистериозни нужди. Брона видял в тези древни страници отговорите, които търсил и разрешението на проблемите, пред които друидите били изправени. Бил твърдо решен да тръгне по пътя, който магията отваряла пред него. Някои от друидите го предупреждавали за опасностите, други не се въодушевили особено от откритията му, тъй като не били забравили съвсем уроците на историята. Защото нямало такава форма на силата, която да не води след себе си неизброими последствия. Нямало меч, който да сече само с едната страна. Те го предупреждавали да внимава и да не бъде твърде дързък. Но Брона и онези, които го последвали, не можели да бъдат разубедени и накрая се отцепили от съвета. Изчезнали, като отнесли със себе си Юдач, тяхната карта на новия свят, техния ключ към вратите, които искали да отворят. Накрая всичко това довело до поквара. Те попаднали под властта и се променили завинаги. Започнали да търсят силата, за да я използват за собствените си цели. Забравили за всичко останало, изоставили предишните си намерения. Непосредствен резултат от това била първата война на расите. Те превърнали човеците в свой инструмент, подчинили ги на волята си чрез магия и ги направили свое оръжие. Но срещнали отпора на обединената мощ на останалите друиди от съвета, с чиято помощ агресорите били отблъснати и расата на хората била заточена в Южната земя. Брона и последователите му изчезнали. Говорило се, че магията ги е унищожила. Какъв глупак! Внезапно възкликна Бремен. Сънят на друидите го поддържа жив, но му отнема душата и от него остава само празна обвивка. През всичките тези години вярвахме, че е мъртъв. И всъщност, част от него наистина е мъртва. Оцеляло е само злото, над което магията е взела превес. Онази част у него, която жадува за власт над света. Какво значение има, че ще трябва да плати високата цена за злоупотребата с съня? Какво от това, че промените, до които води прекомерното удължаване на живота, са настъпили? Сега Брона е господар на магията, а господаря ще оцелее на всяка цена. Кинсън не отвърна. Не разбираше защо Бремен така охотно упреква Брона за употребата на друидския сън, след като той самият прави същото. Може би друидът щеше да възрази, че използва съня по-умерено, контролирано, че е предпазлив за последствията от него. Щеше да каже, че е било наложително да го приложи, за да остане тук и да посрещне неизбежното завръщане на господаря на магията.
Но за всеки беше ясно, че крайните последствия от употребата на съня са едни и същи, без значение дали си господар на магията или обикновен друид. Един ден сънят щеше да поиска дължимото и от него. Ти видя ли го? Попита пограничникът, нетърпелив да чуе и останалото. Видя ли лицето му? Старецът се усмихна и отвърна. Той вече няма нито лице, нито тяло, Кинсън. Той е само присъствие, обгърнато от мантия с качулка. Понякога си мисля, че аз вече съм такъв. Не е така. Възкликна Кинсън. Не, не е. Аз още мога да преценявам постъпките си и зная, че не съм станал слуга на магията. Макар че ти се страхуваш точно от това, нали? Кинсън не му отвърна, а продължи с въпросите. Как успя да стигнеш толкова близо до него? Как така не те усети? Бремен гледаше настрани, сякаш се взираше в някакво друго място и друго време. Не беше лесно, отвърна той меко. Цената беше много висока. Той посегна отново към Ейла и отпи голяма глътка, изтощението беше белязало силно лицето му, като че ли бе прокарало метални пръсти по него. Бях принуден да стана един от тях, каза след малко. Трябваше да се обвие в техните мисли и импулси, в злото, вкоренено в душите им. Бях невидим, за да не забележат физическото ми присъствие. Обгърнах духа си с мрака, белязал сърцата им, посегнах дълбоко в себе си, за да извадя наяве най-черното. О, виждам, че се питаш дали това е възможно. Повярвай ми, Кинсън, у всеки човек се крие зрънцето на злото, включително и у мен. Ние го потискаме, заравяме го дълбоко в душите си, но то живее в нас. Бях принуден да го извадя от това скрито кътче, за да се защитя. Усещането от съприкосновението с него беше ужасно, противен допир, така близо, така алчно, така зловещо. Но то ми послужи добре. Попречи на господаря на магията и неговите слуги да ме открият. Кинсън се намръщи. Но ти е нанесло вреда. За известно време. Успях да се възстановя по дългия път обратно. Мигновена усмивка, сякаш лек тик, премина по устните на стареца. Проблемът е, че веднъж освободено от своята клетка, човешкото зло много трудно може да бъде затворено обратно. То удря по решетките, двойно по-нетърпеливо отпреди. Много по-подготвено да се освободи. И сега, след като веднъж съм го пуснал на свобода, рискът да ми се изплъзне отново е много по-голям. Той поклати глава и добави, но животът постоянно ни подлага на изпитания, нали? Това е просто поредното. Настъпи дълга тишина, в която двамата се взираха един в друг. Луната се бе преместила в южния край на хоризонта и вече залязваше. Звездите бяха ярки, а небето, ясно, без никакви облаци, искрящо като черно кадифе. Нищо не нарушаваше тишината. Кинсън се прокашля и рече. Както ти сам каза, направил си, каквото трябва. Било е необходимо да се приближиш толкова, за да потвърдиш съмненията си. Сега вече знаем истината. Млъкна за момент и после добави, а видя ли книгата? Видя ли Юдач? Тя беше в ръцете му, нямаше как да я взема, иначе със сигурност щях да я унищожа, дори и с цената на живота си. Господаря на магията и Юдач не бяха легенда, бяха напълно реални, там, в царството на черепите. Кинсън Рейвенлок се отпусна бавно назад и поклати глава. Всичко беше истина, точно както Бремен се бе опасявал. Както и двамата се бяха опасявали. И сега армията на тролите слизаше от северната земя, за да покори расите. Историята се повтаряше. Войната на расите започваше отново. Само че този път може би нямаше да има кой да сложи край. Той въздъхна тежко. Има и още нещо, каза друидът и вдигна очи към Кинсън. Не съм ти разказал всичко. Крилатите изчадия търсят един елфически камък. Черният елфически камък. Господаря на магията е узнал за него от страниците на Юдач, тази отвратителна книга. Този не е като останалите елфически камъни, за които сме чували. Не е единият от трите камъка, за сърцето, ума и тялото, които, събрани заедно, дават мощ на притежателя си. Магията на този камък крие голямо зло. Причината за създаването му и предназначението му тънат в мистерия. Историята за нея е потънала в миналото, но явно в Юдач са описани свойствата и възможностите му. Така успях да ги узная и аз. Докато се спотайвах в сянката до стената на голямата зала, където се бяха събрали крилатите изчадия, за да получат заповеди от господаря си, аз ги чух да говорят за това. Той се наведе по-близо до пограничника и добави, той е скрит някъде в западната земя, Кинсън, в древна крепост,
Охранявана по начин, който ние с теб дори не можем да си представим. Скрит е там от времето на вълшебното царство, изгубен за историята, забравен, както е забравена и магията му, и хората, които са я владели. Сега чака да бъде открит отново и силата му да бъде призована. И за какво служи тя? Тя може да разрушава всяка друга магия под каквато и да е форма, и да я предава във властта на онзи, който притежава камъка. Няма значение колко мощна и сложна е магията, пред която си изправен, ако имаш черния елфически камък, ти ще станеш господар на противника си. Неговата магия ще стане твоя и той ще е беззащитен пред теб. Кинсън поклати глава напълно отчаян. Как би могъл някой да противостои на подобно нещо? Старецът се засмя меко и отвърна. Е, хайде сега, Кинсън, не е толкова просто. Нали помниш нашите уроци? Всяка употреба на магия си има своята цена. Винаги има последствия и колкото по-мощна е магията, толкова по-големи са те. Но нека оставим този въпрос за по-късно. Важното сега е да не позволим на господаря на магията да се добере до черния елфически камък, защото той изобщо не се бои от последствията. Вече е извън всякакви разумни основания, нищо не би го разколебало. Затова трябва да открием камъка преди него, и то бързо. И как ще го направим? Друидът се прозина и протегна, черната му роба прошумоля меко. Нямам отговор на този въпрос, Кинсън, каза той. Освен това, първо се налага да свършим нещо друго. Ще идеш в Паранор пред съвета на друидите. Налага се. Но защо изобщо ще си правиш труда? Те няма да те изслушат. Не ти вярват, а някои дори се боят от теб. Старецът кимна и отговори. Някои, но не и всички. Има такива, които ще ме изслушат. Трябва да опитам на всяка цена. Те са в голяма опасност. Господаря на магията помни много добре кой доведе до краха му в първата война на расите. Не би допуснал втори път такова вмешателство, дори и те да не изглеждат вече голяма заплаха за него. Кинсън се загледа в далечината и промълви. Ще са големи глупаци, ако пренебрегнат думите ти, а те ще направят точно това, Бремен. Скрити зад сигурните си стени, те са изгубили всякакъв досег с реалността. От толкова отдавна не са рискували да излязат в света, че вече нямат вярна преценка за нещата. Изгубили са идентичността си. Забравили са целите си. Стига, не дай. Бремен положи силната си длан на рамото на високия мъж. Няма никакъв смисъл да повтаряме неща, които и двамата добре знаем. Ще направим, каквото можем, а после ще поемем по пътя си. Той стисна леко рамото на Кинсън. Много съм уморен. Ще останеш ли на пост няколко часа, докато поспя? След това ще тръгнем. Пограничникът кимна. Ще пазя. Старецът се изправи и се оттегли по-дълбоко в сенките, до широкото стъбло на дървото, където се настани удобно на меката трева и се уви в робата си. След минути вече спеше, дишането му стана дълбоко и равномерно. Кинсън се взираше в него. Дори и сега очите на друида не бяха напълно затворени. Зад тесните цепки блещукаше светлина. Също като на котка, помисли си Кинсън и бързо отмести поглед. Като на много опасна котка. Времето минаваше, а нощта преваляше. Мина полунощ. Луната изчезна зад хоризонта и необятният калейдоскоп на звездното небе се завъртя. Над Стрелехайм тегнеше абсолютна тишина. Нищо не помръдваше в пустоща. Чуваше се единствено равномерното дишане на стареца. Пограничникът отново погледна към спътника си Бремен, самотник като него, сам във въжделенията си, низвергнат заради истина, която само той бе имал сили да прозре. В това отношение си приличаха. Кинсън си спомни първата им среща. Старецът се бе приближил към него в една странноприемница в Варфлиит с молба за помощ. Кинсън Рейвенлок бе разузнавач, следотърсач и изследовател, откакто бе навършил 15. Беше израснал в Калахом в едно от малкото семейства, останали в пограничните земи на човешките поселения. Всички други се бяха преселили далеч на юг, бягайки от миналото си. След края на първата война на расите, когато друидите разделиха четирите земи с център Паранор, на човеците бе наредено да оставят незаселен район между своите поселения и останалите раси. Затова, макар южната земя да се простираше почти до драконовите зъби на север, хората бяха изоставили почти напълно територията на дезерото на дъгата.
Само няколко семейства останаха там, убедени, че това е техният дом, и нямаха никакво намерение да се местят в по-населените райони на отредената им земя. Семейство Рейвенло бе едно от тях. Затова Кинсън беше израсъл като един от пограничниците, почти извън цивилизацията, но в разбирателство както с хората, така и с елфите, джуджетата, гномите и тролите. Той бе пътувал из техните земи и бе изучил обичаите им и освоил езиците им. Интересуваше се от история и затова се вслушаше в различните версии за събитията и смяташе, че така е отсял само истината. Бремен също се интересуваше от уроците на историята и още от самото начало двамата споделяха някои общи възгледи. Един от тях бе, че ключът към продължителния мир между расите е именно в заздравяването на връзките помежду им, а не в разделянето и изолацията им. Другото им общо убеждение беше, че най-голямата пречка пред всеобщия мир е господаря на магията. Дори тогава, 5 години по-рано, вече се носеха слухове за него. Мълвеше се, че нещо зло живее в царството на черепите, че там е събрана невиждана сган от зверове и зловещи създания. Дочуваха съобщения за летящи твари, крилати чудовища, които нощем търсят жертви сред смъртните. Шушукаха се истории за хора, които тръгнали на север и никога не се върнали. Тролите стояха настрани от хребета и тресавището Малк. Дори не се и опитваха да прекосяват Киелак. Когато трябваше да минат в близост до царството на черепите, те се събираха на големи групи и се въоръжаваха добре. В тази част на северната земя не покълваше нищо, нищо не пускаше корени. С времето опустошеният регион постепенно потъна в саван от облаци и мъгли. Земята беше безводна и ялова. Навсякъде имаше само прах и скали. Нищо не вирееше там. Нищо, което бе наистина живо. Мнозина не вярваха на тези истории. А други дори изобщо не обръщаха внимание на слуховете. Това си беше една отдалечена и отблъскваща част от света. Какво значение имаше дали там живее нещо, или не? Но Кинсън бе отишъл до северната земя, за да се убеди с очите си и едва не се беше разделил с живота си. Крилатите изчадия го преследваха 5 дни, след като го забелязаха да се прокрадва по границите на владенията им. Беше се отървал единствено благодарение на изключителните си умения и споходилия го късмет. Затова, когато Бремен се приближи към него, той вече знаеше, че думите на друида са самата истина. Господаря на магията бе реален. Брона и последователите му живееха на север, в царството на черепите. Опасността, надвиснала над 4 земи, не беше въображаема. Нещо ужасно постепенно добиваше форма. Съгласи се да придружи стареца по време на пътуванията му, за да му служи като втори чифт очи, когато е необходимо, като куриер, разузнавач и пазач, когато надвиснат опасности. Стори го по няколко причини, но никоя от тях не бе така съществена, както факта, че за първи път бе открил смисъл в съществуването си. Беше изморен от бездействието, от живота, в който виждаше отново и отново все същите познати неща, за което дори му се плащаше. Беше отекчен и изгубил посока. Жадуваше за предизвикателство. А Бремен му предложи точно това. Кинсън поклати замислено глава. Бе изненаден колко далеч бяха стигнали заедно и колко близки бяха станали, както и колко много значеше това за него. Някакво мимолетно движение далеч в равнината стрелеха им привлече погледа му. Той примигна и се втренчи в тъмното, но не видя нищо. Само че движението се повтори, леко трепване в мрака на долината. Беше толкова далеч, че той не бе сигурен какво точно вижда, но го завладя ужасно подозрение. Стомахът му се сви на ледена топка. И преди бе виждал подобно нещо, винаги през нощта, винаги в пустоща на някоя безлюдна местност, близо до границите на северната земя. Замръзна на мястото си, взриян в далечината, като отчаяно се надяваше да греши. Движението отново се повтори, само че този път по-близо. Нещо се издигаше над земята, увисваше в мрака на равнината, а после отново потъваше надолу. Приличаше на огромна ловуваща птица, но не беше. Беше един от черепоносците. Кинсън чакаше неподвижен, като се мъчеше да отгадне посоката на летящото изчадие. Черната сянка отново се отдели от земята, извиси се нагоре, после се спусна към пропастта, приближавайки се именно към мястото, където пограничникът и друидът се бяха прикрили. После зловещият силует пак потъна надолу и изчезна в мрака, погълнал равнината. Кинсън със страх осъзна какво всъщност прави черепоносецът, проследяваше някого, проследяваше Бремен.
Извърна се бързо, но старецът вече беше до него и също се взираше в далечината. Тък му щях да те... Да ме събудиш, довърши друидът. Зная. Кинсън отново погледна към равнината. Нищо не помръдваше. Видя ли го? Попита той тихо. Да, гласът му остана спокоен, макар и с отсянка на тревога. Един от тях ме следи. Сигурен ли си? Сигурен ли си, че следи точно теб? Като че ли не бях особено внимателен на връщане. Очите на Бремен проблеснаха. Знае, че съм минал по този път и се опитва да ме открие. В царството на черепите никой не ме забеляза, така че сега просто налучква дирите ми. Трябваше да бъда по-внимателен през равнината, но смятах, че съм в безопасност. Видяха как черепоносецът се появи отново, издигна се за миг в небето, плъзна се безшумно над равнината и после пак се скри в мрака долу. Все още имаме време, преди да ни открие, прошепна Бремен. Мисля, че трябва да тръгваме. Ще прикрием следите си, за да го объркаме, ако реши да ни последва по-нататък. Паранори друидите ни чакат. Хайде, Кинсън. Те станаха и се запромъкваха през сенките между дърветата надолу към отсрещния склон на хълма. Вървяха безшумно, с плавни, отработени движения, а тъмните им силуети сякаш се плъзгаха по земята. След секунди вече бяха изчезнали. Втора глава. През остатъка от нощта вървяха под заслона на гората. Кинсън водеше, а Бремен го следваше като сянка, стъпвайки точно в дирите му. Не говореха, чувстваха се добре един с друг в тишината. Не видяха черепоносеца отново. Бремен прикри следите им с магия, но не много силна, за да не бъде доловена. Изглежда обаче крилатото създание бе решило да не ги следва отвъд Стрелехайм, иначе щяха да усетят присъствието му. Долавяха единствено животните, които населяваха местността. Поне за сега не ги грозеше опасност. Кинсън Рейвънлок крачеше енергично, движенията му бяха плавни, личеше, че дълги години е странствал пеша из четирите земи. Беше едър и силен мъж, в разцвета на силите си още можеше да разчита напълно на рефлексите си в случай на опасност. Бремен го гледаше с възхищение и си спомняше своята младост. Колко дълго бе продължил пътят му. Друидският сън му бе дал по-голямо дълголетие, отколкото би позволила природата, но въпреки това не бе достатъчно. Усещаше как буквално от ден на ден силите се изцеждат от тялото му. Все още успяваше да поддържа темпото на пограничника, но скоро щеше да има нужда от магия, за да не изостава. Често беше подсилвал така издръжливостта си по време на това пътуване и знаеше, че дните му на този свят вече са преброени. Но въпреки това още бе уверен в себе си. Винаги беше такъв. И това повече от всичко му помагаше да продължи да живее и да набира сили. Когато се присъедини към друидите, беше още младеж с интерес към историята и древните езици. Но тогава времената бяха много по-различни, друидите все още работеха за напредъка и развитието на расите, все още се стремяха да обединят народите в името на общата цел. Много по-късно, преди не повече от 70 години, те започнаха да се отдръпват от тези си занимания и се посветиха на лични изследвания. Бремен бе отишъл в Паранор да се учи, и това му желание никога не угасна. Но обучението изискваше много повече от кабинетни занимания и медитации. Знанието се постигаше и чрез пътешествия и общуване с другите, чрез разговори и обмяна на мисли. То се тееше и в способността да осъзнаеш постоянната изменчивост на живота, до която води умението да наблюдаваш и готовността да приемеш, че старите приеми не винаги крият в себе си всички отговори. В резултат на всичко това той бързо стигна до извода, че магията е много по-устойчива и трайна форма на силата, отколкото науките, властвали в света преди великите войни. Всички знания, съхранени в записки и книги от времето на Галафил, се бяха оказали недостатъчни за нуждите на науката. Бяха твърде откъслечни и прекалено отдалечени във времето от цивилизацията, на която трябваше да служат. Същността и целите им бяха така мъгляви, че не предлагаха ключове към неотворените врати на познанието. Но магията бе нещо съвсем друго. Тя бе по-стара от науката и много по-лесна за усвояване. Елфите, които водеха корените си от времената на магията, още пазяха тайните й. Макар че се бяха крили и изолирали много години, те все още притежаваха книги и писмена, далеч по-адекватни на обществените им нужди от науките на Стария свят. Наистина, много от тези знания все още липсваха, великите чародейства от старото време бяха забравени и трудно можеха да бъдат възстановени.
Но въпреки това, в магията се криеше по-голям потенциал, отколкото в науките, в които друидите от съвета продължаваха да упорстват. Членовете на съвета обаче помнеха какво им бе коствало възраждането на магията при първата война на расите, както и онова, което бе сполетяло брона и сподвижниците му, затова никак не бяха склонни да отключат отново тази врата. Заниманията с магия не бяха забранени, но не се поощряваха. Към нея се подхождаше като към нещо любопитно, в което могат да се открият няколко полезни способа, но магическите практики в никакъв случай не се възприемаха като път, по който трябва да се гради бъдещето. Бремен неуморно се опитваше да оборва това схващане, но без успех. Повечето от друидите в Паранор бяха доста тесногръди в разбиранията си и не проявяваха склонност към промени. Пееха все една и съща песен, трябва да се учим от грешките си. Не забравяй колко опасно може да бъде боравенето с магията. Най-добре забрави моментните си увлечения и се захвани с сериозни проучвания. Но Бремен не бе склонен да последва съвета им. В интерес на истината, не беше и способен да го направи, тъй като бе против самата му природа да отхвърля някоя възможност, само защото веднъж се е провалила. И то, защото с нея е било злоупотребено по ужасен начин, което не значи непременно, че ще се случи отново, изтъкваше той. Малцина се съгласяваха с него. И накрая, когато упорството му стана нетърпимо и те го прогониха от съвета, той замина сам. Отиде в западната земя и живя дълги години сред елфите. Изучаваше тяхната мъдрост, внимателно изследваше писанията им и се опитваше да възстанови част от онова, което бяха загубили, когато вълшебният свят бе отстъпил пред света на смъртните. Със себе си беше донесъл малко. Вече владееше тайната на друидския сън, макар и все още в елементарна форма. Усъвършенстването и възприемането в цялата му пълнота изискваше време, затова той не успя да се възползва от него, докато сам не стигна преклонна възраст. Елфите приеха Бремен като сродна душа и му предоставиха достъп до знанията си, с изключение на забравените писмена. С времето той успя да открие същински съкровища сред наглед несъщественото. Пътува и до други земи, където също намираше частици магия, макар и не така добре развита и в много отношения несвойствена дори за онези, които я използваха. През цялото време работи усилено, за да потвърди все по-нарастващото си убеждение, че господаря на магията и неговите черепоносци са реалност. Че това са същите друиди, напуснали Паранор преди толкова много години, същите онези същества, отблъснати по време на първата война на расите. Но доказателствата бяха като аромат на цвете, понесен от вятъра. В един момент бяха тук, а в следващия изчезваха. Той ги следваше неумолимо, пресичайки граници, прекосявайки кралства, изброждайки близки и далечни градове, воден от слуховете и мълвата. Накрая дирите го отведоха в царството на черепите, в сърцето на владенията на господаря на магията, до катакомбите, в които Брона се бе спотаил с демоничните си слуги, в очакване на събитията, които щяха да извадят него и мрачните му стремежи на бял свят. Затова Бремен трябваше да стане по-силен от него, трябваше да овладее познанието по-бързо. Бе му отнело години да развие уменията, необходими да оцелее при пътуването на север. Години на проучвания. Може би тази подготовка щеше да му отнеме по-малко време, ако съветът го бе подкрепил, ако членовете му се бяха освободили от предразсъдъците и страховете си и бяха отворили умовете си за възможностите. Но това никога не се случи. Той въздъхна, увлечен в тези мрачни мисли. Те го натъжаваха. Толкова време бе пропиляно. Толкова възможности бяха пропуснати. А може би вече бе твърде късно за онези от Паранор. Какво да им каже, за да отвори очите им за надвисналата заплаха? Дали изобщо щяха да му повярват, когато им съобщи какво е открил? Бяха изминали повече от 2 години от последното му посещение в крепостта. Някои вероятно го смятаха вече за мъртъв. А други може би дори се надяваха да е така. Надали щеше лесно да ги убеди, че са сгрешили по отношение на господаря на магията, че трябва да преосмислят санкциите, които бяха наложили на расите, и най-важното, да преразгледат отказа си от употребата на магия. По изгрев те бяха вече дълбоко в гората. Сребърното зарево се преля в златно, когато слънцето изпълзя над билото на драконовите зъби и лъчите му проникнаха между гъстите корони на дърветата, за да сгреят влажната земя. Пред тях гората оредяваше, само тук там се виждаха скупчени групички дървета. В далечината Паранор изникна от гъстата мъгла.
Крепостта на друидите представляваше масивна каменна цитадела, изградена на скална основа, която стърчеше като юмрук над земята. Стените й се издигаха високо в небесата, където се превръщаха в ослепително бели кули и бойници. Множество знамена се развяваха по върховете им. Някои носеха символите на висшите друиди, други гербовете на управниците на четирите земи. Мъглата се кълбеше по върховете на кулите и хвърляше тъмни сенки в основата на крепостта, където слънцето още не бе успяло да проникне и да прогони нощта. Впечатляваща гледка, помисли си Бремен. Дори сега, дори за мен, изгнаника. Кинсън го погледна въпросително през рамо, но Бремен му кимна да продължи. Нямаше смисъл да отлагат. Когато се приближиха, крепостта надвисна над тях в целия си ръст и сякаш дъхът на друида секна. Като че хилядите каменни блокове легнаха с цялата си тежест на плещите му, бреме, което не можеше да удържи. Каква огромна, неудържима мощ, помисли си той, непробиваема като упоритата неотстъпчивост на онези, които я населяват. Искаше му се да бе иначе. Знаеше, че е длъжен да промени нещата. Излязоха от рядката горичка, където слънцето още не бе превзело сумрака и тръгнаха към пътя, който водеше до портите на крепостта. Насреща им веднага излязоха неколци на въоръжени мъже, част от многонационалната гвардия на съвета. Носеха сиви униформи, а отляво на гърдите им в червено бе избродирана факла, емблемата на друидите. Бремен се вгледа запознато лице, но не откри такова. Е, все пак бе заминал преди цели 2 години. Но поне всички от стражата бяха елфи и щяха да склонят да го изслушат. Кинсън отстъпи почтително в страни и му стори път. Бремен изправи стойка и призова магическите си сили, за да придаде величавост на осанката си, да заличи умората, с която се бореше, и да прикрие всяка слабост и колебание. Тръгна решително към портите, а черната роба се развяваше след него. Кинсън го следваше неотлъчно, като сянка. Стражите чакаха приближаването им с безизразни лица. Когато стигна при тях, Бремен усети как непоколебимостта им е нараснала с неговото приближаване. Каза им само: «Добро утро на всички!» «Добро утро, Бремен», отвърна единият, като пристъпи напред и се поклони леко. «Ти ме познаваш!» Стражът кимна. «Чувал съм за теб. Съжалявам, но ти е забранено да влизаш». Той премести погледи към Кинсън, с което даде да се разбере, че забраната е в сила и за него. Беше учтив, но категоричен. Никакви прогонени друиди не се допускаха. Нито пък представители на човешката раса. И това не подлежеше на никакви възражения. Бремен погледна нагоре към парапетите, като, че бе схванал същността на въпроса. Кой е капитан на стражите? Сиритлок, отвърна стражникът. Би ли го помолил да слезе, за да поговорим? Елфът се поколеба, обмисляйки молбата. Накрая кимна и отвърна. Моля, изчакайте тук. Той изчезна през една странична врата в цитаделата. Бремен и Кинсън останаха да чакат пред останалите стражи в сянката на крепостната стена. Нямаше да е особено трудно да минат през тях и да ги оставят втренчени в иллюзорните им образи, но Бремен бе решил да не използва магия, за да проникне в града. Мисията му бе твърде важна, за да рискува да си навлече гнева на съвета, като надхитри охраната и я направи на глупаци. Те не биха толерирали фокусите. Биха уважили прямотата. А той искаше да играе точно по тези правила. Бремен се обърна и погледна към гората. Слънчевата светлина вече бе проникнала и в най-дълбоките й недра, разсейваше сенките и озаряваше крехките стебла на дивите цветя. Настъпила и пролетта, сепна се той. Бе изгубил представа за времето, докато пътуваше на север и обратно, погълнат от търсенето си. Пое си дъх, запленен от лекия аромат, процеждащ се от към дърветата. От много време не бе обръщал внимание на цветята. Усети някакво движение при портите зад гърба си и се обърна. Стражът, който бе влязъл, сега се появи отново заедно с Сиритлок. Бремен, обърна се официално към него елфът и пристъпи напред с протегната ръка. Сиритлок беше слаб и мургав, с напрегнат поглед и измъчено лице. Елфическото в чертите му бе силно изразено, веждите му бяха извити нагоре, ушите му бяха заострени, а лицето бе толкова тясно, че изглеждаше изпито. Беше облечен в сиво като останалите, но факлата, избродирана на гърдите му, бе стисната от юмрук, а на раменете му имаше алени ивици. Той беше един от малцината, които бяха останали приятели на Бремен след прогонването му от съвета.
Сирид бе капитан на друидската стража повече от 15 години и никой не бе по-подходящ от него за тази работа. Елф-преследвач, отдал целия си живот на службата, Сирид Лок беше истински професионалист. Друидите бяха направили изключително правилен избор. Но имаше и още нещо, което щеше да свърши работа на Бремен, съветът би изслушал молба, идваща от него. Радвам се да те видя, Сирид, отговори Бремен и прие ръката му. Как си? Не по-зле от един мой познат. Остарял си с 5 години, откакто ни напусна. Чета го по бръчките на лицето ти. Моето лице е огледало, в което виждаш собствения си образ, предполагам. Възможно е. Още ли пътуваш из света? Да, в добрата компания на моя приятел Кинсън Рейвенлок, представи Бремен пограничника. Елфът пое ръката на Кинсън и го огледа внимателно, но не каза нищо. Пограничникът също остана сдържан. Имам нужда от помощта ти, Сирид, започна тържествено друидът. Трябва да говоря с Атабаска и с съвета. Атабаска бе върховният друид. Внушителен, неотстъпчив човек с закостенели разбирания, който никога не се бе разбирал с Бремен. Беше член на съвета, когато старецът бе прокуден, макар и още да не се бе издигнал до върховен друид. Но по-късно се беше добрал до този пост и то най-вече благодарение на вътрешно-политическите маневри, които Бремен толкова ненавиждаше. Въпреки всичко Атабаска беше главният, за добро или зло, и беше решаващият фактор, за да бъдат допуснати през тези врати. Сирид Лок се усмихна мрачно и каза. Защо не ме помолиш за нещо по-трудно? Знаеш, че достъпът до Паранор и съвета ти е забранен. Дори не можеш да преминеш през тези стени, а какво остава да говориш с върховния друид? Мога, ако той нареди, отвърна простичко Бремен. Елфът кимна и проницателните му очи се присвиха. Разбирам. Искаш да говоря с него от твое име. Бремен кимна. Тънката усмивка на Сирид изчезна. Той не те харесва, отбеляза той тихо. Това не се е променило, докато отсъстваше. Не е нужно да ме харесва, за да поговори с мен. Имам да му кажа нещо много по-важно от личните пристрастия. Ще бъда кратък. Веднага, щом ме изслуша, ще си тръгна от тук. Той помълча и добави, не мисля, че искам твърде много, не е ли така? Сирид Лок кимна и отвърна. Така е. Погледна към Кинсън и добави, ще направя, каквото мога. Той влезе вътре и остави стареца и пограничника да съзерцават стените и портата на крепостта. Пазачите стояха непоклатимо на местата си, препречили входа. Бремен ги изгледа важно за миг, после вдигна глава към слънцето. Вече личеше, че денят ще бъде горещ. Друидът погледна към Кинсън, после се премести в сянката на крепостната стена и седна на един издаден камък. Кинсън го последва, но остана прав. В очите му се четеше нетърпение. Искаше тази история да свърши. Беше готов да си тръгне. Бремен се усмихна вътрешно. Това бе толкова присъщо за него. Кинсън намираше разрешението на всички проблеми, като просто ги подминаваше. Беше преживял целия си живот така. Едва след като се срещнаха, той започна да разбира, че никой проблем не може да бъде разрешен, ако не се изправиш и не го посрещнеш. Не че Кинсън не бе способен да се справя в живота. Той просто преодоляваше неприятностите, като ги оставяше зад гърба си, и това наистина бе начин. Само че той никога не се оказваше окончателно разрешение на проблема. Да, Кинсън бе израснал от онези първи дни. Той определено беше силен мъж, но Бремен знаеше, че старите навици умират трудно и поривът да подмине неприятностите и трудностите още дреме в него. Само губим време, измърмори пограничникът, сякаш в потвърждение на мислите на друида. Търпение, Кинсън, предложи меко Бремен. Търпение ли? Защо? Те няма да те пуснат да влезеш. А дори да го направят, няма да те изслушат. Не искат да чуят онова, което имаш да им кажеш. Това не са онези друиди от миналото, Бремен. Старецът кимна. Кинсън беше прав, но нищо не можеше да се направи. Друидите днес бяха такива и някои от тях все пак не бяха чак толкова лоши. Можеха да бъдат мощни съюзници. Кинсън би предпочел да се справят сами с проблема, но врагът, пред когото бяха изправени, бе твърде силен, за да бъде победен без ничия помощ. Нуждаеха се от друидите. Откакто бяха изоставили практиката да се намесват в делата на расите, те се радваха на подобаващо уважение и респект. Това можеше да се окаже полезно за обединяването на четирите земи срещу общия им враг.
Утринта започна да отстъпва място на предобеда, а Сир Итлок все още не се появяваше. Кинсън крачеше напред-назад известно време и най-накрая седна до бремен с израз на безнадеждност на сухото си лице. Седеше мрачен и мълчалив. Бремен въздъхна тихичко. Кинсън беше с него от много време. Друидът го беше избрал сред множество кандидати за задачата да бъде открита истината за господаря на магията. Кинсън беше най-подходящият. Той беше най-добрият следотърсач, когато старецът познаваше. Умен, смел и схватлив. Никога не действаше прибързано, обмисляше добре всичко. Бяха се сближили толкова, че Бремен го чувстваше като собствен син. Бяха станали най-близки приятели. Но пограничникът не успяваше да бъде още нещо, от което старецът се нуждаеше. Не можеше да стане наследник на друида. Бремен бе стар и вече линееше, макар и добре да прикриваше това от чуждите погледи. И когато си отидеше, нямаше да има кой да продължи делото му. Нямаше да има кой да продължи проучванията му относно магията, така нужна за развитието на расите, нямаше да има кой да подтиква твърдоглавите друиди от Паранор да преосмислят становището си относно четирите земи и нямаше да има кой да застане срещу господаря на магията. На времето Бремен се бе надявал, че Кинсън може да е този човек. Възможността все още съществуваше, макар и да не изглеждаше особено вероятна. Пограничникът не притежаваше необходимото търпение. Презираше преструвките на дипломацията. Нямаше време да се занимава с ония, които не можеха да схванат веднага истините, които смяташе за очевидни. Опитът бе единственият учител, който уважаваше. Упорито се опълчваше срещу старото и беше непоправим самотник. Нито една от тези му черти нямаше да му послужи като друид, но и същевременно изглеждаше напълно невъзможно той да се промени по някакъв начин. Бремен погледна към приятеля си, внезапно възмутен от своите мисли. Не беше справедлив към Кинсън. Достатъчно бе, че пограничникът му е така предан, толкова, че би останал с него дори ако се наложеше да жертва живота си. Кинсън беше най-добрият приятел и съратник и не беше редно да очаква нещо повече от него. Само дето нуждата му от наследник бе така отчаяна. Беше стар, а времето се изнизваше толкова бързо. Той откъсна очи от Кинсън и се загледа към дърветата в далечината, сякаш се опитваше да преброи дните, които му оставаха. Вече бе станало обед, когато Сир Итлок най-после се появи от сенките при портите и като хвърли само бегъл поглед на Кинсън и стражите, се насочи директно към Бремен. Друидът скочи на крака да го посрещне, ставите и мускулите му се бяха схванали. Атабаска ще говори с теб, обяви капитанът на стражата с сурово изражение на лицето. Бремен кимна. Явно доста си се поизмъчил, докато го убедиш. Длъжник съм ти. Елфът изсумтя неопределено и добави. На твое място нямаше да съм толкова сигурен. Атабаска си има свои причини да приеме срещата с теб, струва ми се. Обърна се към Кинсън. Съжалявам, но не бих могъл да уредя и ти да влезеш. Кинсън се изправи и свира мене. Предполагам, че за мен е по-добре да остана да чакам тук. И аз така мисля, съгласи се елфът. Ще ти изпратя малко храна и прясна вода. Бремен, готов ли си? Друидът погледна към Кинсън и се усмихна едва-едва. Ще се върна възможно най-скоро. Успех, рече тихо приятелят му. Бремен последва Сир Итлок през портата на крепостта към сенките вътре. Тръгнаха надолу по пещероподобни коридори и лъкатушещи тесни проходи, в които цареше студена, мрачна тишина. Стъпките им кънтяха в тежките камъни. Не срещнаха никого. Изглеждаше сякаш Паранор е изоставен, но Бремен знаеше, че не е така. На няколко пъти му се стори, че дочува шепота от нечи разговор или намек за движение някъде в далечината. Сирит го водеше надолу по проходи, които рядко бяха използвани от другите и служеха за тайни посещения. Това изглеждаше съвсем разбираемо. Атабаска не искаше останалите друиди да разберат, че се е съгласил на срещата им, докато сам не реши, че тя си е струвала. Бремен щеше да получи тайна аудиенция и възможност да изложи накратко повода за посещението си, а след това щеше да бъде или окончателно пропъден, или призован да се обърне към съвета. И в двата случая решението щеше да бъде взето бързо. Те започнаха да се изкачват към горните помещения на крепостта. Канцелариите на Атабаска бяха доста високо и по всичко личеше, че е решил да приеме Бремен там. Докато се изкачваха, старецът премисляше думите на Сир Итлок.
Атабаска може би имаше свои причини да се съгласи на срещата и те сигурно нямаше да бъдат съвсем очевидни. Върховният друид беше преди всичко политик, администратор и чиновник. Не че го подценяваше, но тези определения напълно описваха начина му на мислене. Той се съсредоточаваше най-вече над връзката причина-следствие. Ако едно нещо се е случило, как би могло то да се отрази на друго? В тази посока работеше съзнанието му. Беше способен и организиран, но и пресметлив. Бремен трябваше добре да пресява думите си. Бяха стигнали почти до края на свързващия коридор, когато неочаквано от сенките изникна облечена в черна роба фигура и се изправи насреща им. Сиритлок инстинктивно посегна към късия си меч, но нечи ръце вече бяха сграбчили неговите и ги притискаха към тялото му. Сякаш без никакво усилие, фигурата в черната роба повдигна Сирит от пода и го запрати настрани като някакво малко и дразнещо препятствие. Капитане, прошепна един груб глас. Няма нужда от оръжия между приятели. Искам само да разменя една-две думи с твоя повереник и ще продължа по пътя си. Риска. Изуми се Бремен. Добра среща, стари приятелю. Ще съм ти благодарен, ако си махнеш ръцете от мен, Риска, изсъска в бесен си Ритлок. Нямаше да посегна към оръжието си, ако не беше изскочил така, без предупреждение. Моите извинения, капитане, измърка Риска, пусна елфа и вдигна отбранително ръце. После погледна към Бремен и каза, добре дошъл у дома, Бремен от Паранор. Риска пристъпи под светлината и прегърна стареца. Беше брадат от джудже с откровено лице и внушителни плещи. Набитото му тяло бе грубо и мускулесто. Той стисна за миг Бремен с огромните си като дънери ръце, пусна го и хвана с безформените си, мазолести длани друида. Риска приличаше на дълбоко вкоренено дърво, устояло на времето и сезоните, неподатливо на годините. Беше друид воин, последният от своя вид, изкусен с оръжието майстор в битките, изпечен в огъня на всички големи сражения от появата на новите раси насам. Бремен го бе обучавал лично до момента, в който го прогониха от крепостта преди повече от 10 години. И въпреки всичко случило се, Риска бе останал негов приятел. Не от Паранор, Риска, възрази Бремен. Но все пак още усещам това място като свой дом. А ти как си? Добре, но съм отекчен. Няма почти никаква нужда от моите умения зад тези стени. Малцина от новите друиди хранят интерес към изкуството на войната. Поддържам формата си благодарение на стражата. Сирит ме изпитва всеки ден. Елфът изсумтя и каза. Искаш да кажеш, че ме схрускваш всеки ден на закуска. Какво правиш тук? Откъде разбра къде да ни намериш? Риска пусна Бремен и се огледа мистериозно. Тези стени имат уши, за онези, които знаят да слушат, де. Сирит Лок се засмява преки волята си и рече. Шпионирането на ближния май се оказа най-уважаваното от всички бойни умения. Бремен се усмихна на джуджето. Знаеш ли защо съм дошъл? Зная, че си тук, за да говориш с Атабаска. Но преди това исках да ти кажа нещо. Не, Сирит, остани, нямам тайни от теб. Джуджето придоби сериозно изражение и добави, може да има само една причина за завръщането ти, Бремен. И сигурно новините никак не са добри. Но така да бъде. Ти обаче ще имаш нужда от съюзници, а аз съм един от тях. Можеш да разчиташ на гласа ми, ако се стигне до там. Имам влияние в съвета, каквото малцината, които още те подкрепят, не могат да предложат. Трябва да знаеш как стоят нещата в действителност, тук не си добре дошъл. Надявам се да убедя Атабаска, че общата ни цел изисква да загърбим различията помежду си. Бремен сви вежди огрижено. Не може да е чак толкова трудно да разбере това. Риска поклати глава. Може, може, ще видиш. Трябва да бъдеш силен. Не бива да му отстъпваш. Той не харесва това, което си, предизвикателство за властта му. И с нищо не би могъл да го убедиш да го забрави. Страхът е оръжието, което ще ти послужи по-добре от всякакви доводи. Накарай го да разбере опасността. Риска внезапно се извърна към Сирит и попита, ти би ли го посъветвал друго? Елфът се поколеба, после поклати глава и отвърна. Не. Риска се протегна и сграбчи още веднъж ръцете на Бремен. Ще си поговорим после. След това се понесе надолу по коридора и изчезна в сенките. Старецът се усмихна на себе си. Силен дух, силно тяло, упорит и непреклонен във всичко. Такъв си беше Риска. И никога нямаше да се промени.
Старецът и елфът продължиха из мрачните коридори и стълбища, виещи се все по-навътре в крепостта, докато най-накрая стигнаха до една площадка в края на стълбите, която водеше до малка, тясна, обкована с желязо врата. Бремен бе виждал тази врата няколко пъти през годините, прекарани в крепостта. Тя беше заден вход към канцелариите на върховния друид. Атабаска чакаше вътре, за да го приеме. Бремен пое дълбоко дъх. Сиритлок почука три пъти на вратата, направи пауза и почука още веднъж. Отвътре един познат глас избоботи. Влез. Капитанът на друидската стража бутна тясната врата, отвори я и пристъпи настрани. Беше ми наредено да чакам тук, рече меко той. Бремен кимна, развеселен от тържествеността, изписана по лицето на елфа. Да, разбирам. Благодаря ти отново, Сирит. После отвори ниската врата и пристъпи вътре. Стаята му беше позната. Това бяха личните покои на върховния друид, стая за отдих и лични срещи. Беше голяма, с висок таван и прозорци от оловно стъкло, с полици, по които се виждаха книжа, различни предмети, дневници, папки и тук там няколко книги. Масивни, обковани с желязо двойни врати заемаха средата на отсрещната стена. В центъра на стаята имаше огромно празно бюро. Лакираната му дървена повърхност отразяваше светлината на свещите. Атабаска стоеше зад бюрото и чакаше. Той бе едър, внушителен мъж с рошава, дълга бяла коса и студени сини очи, поставени дълбоко в червендалеството му лице. Бе облечен в тъмно-синята роба на върховен друид, привързана с колан на кръста и без никакви отличителни знаци. Но около врата му висеше Елд Друин, медальонът на върховните друиди от времето на Галафил. Елд Друин бе изкован от злато с примеси на придаващи здравина метали, обточен с сребърни орнаменти. Беше изработен в формата на ръка, стиснала горяща факла. Ръката и факлата бяха символ на друидите от самото начало. Говореше се, че медальонът притежава магически сили, но никой не беше виждал тази магия в действие. Думите Елд Друин бяха елфически и в буквален превод означаваха сила чрез знание. На времето това мото бе означавало нещо за друидите. Още една от малките иронии, които ни поднася животът, помисли си изморено Бремен. Добре дошъл, Бремен, поздрави го Атабаска със своя дълбок и високопарен глас. Този поздрав бе традиционен, но в неговата уста звучеше кухо и изкуствено. Добре заварил, Атабаска, отвърна Бремен. Благодаря, че се съгласи да ме приемеш. Сиритлок бе много убедителен. Освен това, ние не отпращаме от прага си онези, които някога са били наши братя. Някога да, но не и сега, бе под текстът на думите му. Бремен тръгна през стаята към огромното писалище, макар да се чувстваше отдален от Атабаска от нещо много по-голямо от полираната повърхност. Той отново се зачуди колко малък се усеща човек пред този едър мъж, малък, като малко момченце. Макар че беше с няколко години по-стар от Атабаска, Бремен не успяваше да потисне чувството, че се намира пред по-възрастен от него. «Какво имаш да ми кажеш, Бремен?» попита върховният друид. Четирите земи са изложени на смъртна опасност, отвърна Бремен. Тролите са били подчинени на мощ, която излиза далеч извън обхвата на обикновения живот и силата на смъртните. Съвсем скоро другите раси ще попаднат под властта й, ако не се намесим, за да ги защитим. Дори друидите се намират в огромна опасност. Атабаска премяташе разсеяно Елд Друин с пръстите си. И каква форма има това зло? Продукт на магия ли е? Бремен кимна и отвърна. Слуховете са истина, Атабаска. Господаря на магията е реален. Но има и още нещо, той е превъплъщение на друида размирник Брона, за когото се смяташе, че е победен и унищожен преди повече от 300 години. Брона е оцелял, поддържал се жив чрез зловредна и неразумна употреба на друидския сън и като е разрушил душата си. Вече няма тленна форма, а е само дух. Но въпреки всичко остава фактът, че жив е източник на опасността, която ни заплашва. Видя ли го? Той ли беше обектът на твоите търсения? Да. И как го постигна? Той ли те допусна? Сигурно е трябвало да влезеш преобразен. Прикрих се с магия, за да стана невидим през част от пътуването си. После се обвих в мрачните одежди на собственото зло на господаря на магията, което дори самият той не би могъл да разкрие. Станал си едно цяло с него. Атабаска бе хванал ръце зад гърба си. Очите му гледаха твърдо и внимателно. За известно време станах като него.
Налагаше се, за да проникна достатъчно близо и да се уверя в съмненията си. А дали като си се превърнал в едно цяло с него, не си бил покварен по някакъв начин, бремен? Дали употребата на магия не е нарушила преценката и баланса ти? Откъде си сигурен, че това, което си видял, не е само нещо въображаемо? Откъде можеш да знаеш, че откритието ти е реално? Бремен се насили да запази спокойствие. Щях да зная, ако магията ме беше покварила по някакъв начин, Атабаска. Посветих години от живота си на изучаването й. Познавам я по-добре от всеки друг. Атабаска се усмихна, хладно и невярващо. Но точно в това е въпросът. Доколко може някой от нас да оцени силата на магията? Ти се отцепи от съвета, за да се заемеш сам с проучвания, за чиято опасност беше предупреден. Пое по същия път, по който тръгна и някой друг, съществото, което твърдиш, че преследваш. Магията го е покварила, бремен. Откъде си толкова сигурен, че не е покварила и теб? О, убеден съм, че се смяташ за неподвластен на нейното влияние. Но така мислеха и Брона, и последователите му. Магията е коварна сила, мощ, която надхвърля нашите разбирания и на която не може да се разчита. Увличали сме се от нея и сме били измамени. Тя още ни привлича, но сега сме много по-предпазливи от преди. Предпазливи сме, защото се поучихме от нещастието на Брона и останалите. А ти беше ли предпазлив, бремен? Магията погубва, поне това знаем за нея. Тя покварява всички, които я използват, по един или друг начин, като накрая унищожава онзи, който борави с нея. Бремен успя да се овладее и отвърна спокойно. Не може да се твърди категорично какви са последиците от прилагането на магия, Атабаска. Покварата може да дойде постепенно и под различни форми, в зависимост от начините, по които се прилага тя. Но това може да се каже и за старите науки. Всяка употреба на сила покварява, но това не означава, че не може да бъде употребена за добри цели. Зная, че не одобряваш работата ми, но от нея има полза. Аз не се отнасям лекомислено към мощта на магията. Нито пък отричам възможностите й. Атабаска поклати лъвската си глава. Смятам, че си твърде потопен в тази материя, за да можеш да прецениш обективно. Това бе основният ти недостатък, когато ни напусна. Възможно е, съгласи се кротко бремен. Но това вече няма значение. Сега е важно само, че сме изправени пред заплаха. Друидите, Атабаска. Брона със сигурност помни какво доведе до разгрома му по време на Първата война на расите. Ако възнамерява да опита да завладее четирите земи отново, което сега изглежда доста вероятно, той ще поиска да разруши първо най-голямата заплаха. Друидите. Съвета. Паранор. Атабаска се взира известно време в него с сериозно изражение, после се обърна, приближи се до един от прозорците и застана там, загледан в слънчевата светлина навън. Бремен изчака малко и каза. Трябваше да дойда тук, за да те помоля да ми разрешиш да се обърна към съвета. Дай ми шанс да разкажа на останалите какво видях. Остави ги те сами да преценят доколко са основателни твърденията ми. Върховният друид се обърна, брадичката му бе леко вирната и той сякаш гледаше бремен отгоре надолу. Зад тези стени ние сме общество, бремен. Семейство. Живеем като братя и сестри, отдадени на една цел, да придобием знания за нашия свят и да се научим да ги прилагаме. Не ценим никого повече от останалите, смятаме всички за равни. Това е нещо, което ти никога не си успявал да приемеш. Бремен понечи да се възпротиви, но Атабаска вдигна ръка в знак да замълчи. Ти ни напусна по свой собствен избор. Предпочете да изоставиш семейството си и работата си заради личните си стремежи. Твоите проучвания не могат да бъдат споделени с нас, тъй като те престъпват границите на властта, която сме установили. Това, което е добро за един, никога не може да подмени онова, което е добро за цялата общност. В семействата трябва да има ред. Всеки член от семейството трябва да уважава останалите. Когато ни напусна, ти показа неуважение към желанията на съвета заради своите проучвания. Смяташе, че си по-наясно с нещата от нас. Сам се отказа от мястото си в нашата общност. Той хвърли на бремен студен поглед и продължи, а сега се надяваш да се върнеш и да станеш наш водач. О, не си прави труда да отричаш, бремен? Към какво друго се домогваш, ако не точно към това? Идваш със знание, което претендираш, че е само твое, с познание за сила, в която си посветен единствено ти, и с план за спасението на расите, който само ти можеш да създадеш.
Господаря на магията съществува. Господаря на магията е Брона. Друидът отцепник използва магията за собствените си цели и е подчинил тролите. Те ще предприемат поход срещу четирите земи. А ти си единствената надежда. Ти трябва да ни посъветваш какво да направим и после ще ни заповядаш да изпълним дълга си и да спрем това извращение. Ти, който ни изостави за толкова дълго, сега трябва да ни водиш. Бремен поклад и бавно глава. Вече знаеше как ще завърши всичко това, но се принуди да продължи. Никого не искам да водя. Искам само да ви предупредя за опасността, която открих, и нищо повече. Какво ще се случи после, ще бъде решено от теб, като върховен друид, и от съвета. Не се стремя да се завърна като член на съвета. Просто ме изслушай, а после ме отпрати. Атабаска се усмихна. Все още си толкова самоуверен. Впечатлен съм. Възхищавам се на куража ти, Бремен, но смятам, че си на грешен път и се заблуждаваш. Освен това аз съм само един глас и нищо повече, нямам никакво намерение да взимам еднолично решение по този случай. Почакай тук с капитан Лък. Ще свикам съвета и ще ги помоля да обсъдят твоята молба. Дали ще решат да те изслушат, или не? Този избор ще оставя на тях. Той удари рязко по писалището и тясната врата на задния изход се отвори. Сиритлог влезе и поздрави. Остани тук с нашия гост, нареди му Атабаска, докато се върна. После върховният друид излезе през широките двойни врати в предната част на помещението, без да поглежда назад. Атабаска го нямаше вече почти 4 часа. Бремен седеше на пейка при един от високите прозорци и се взираше навън в смътната светлина на късния следобед. Чакаше търпеливо, защото знаеше, че нищо друго не може да направи. Поговори известно време с Сиритлок, увлечен от новините относно работата на съвета, разбирайки, че тя продължава в същата насока, както преди години, че малко се е променило, че почти нищо не е свършено. Това го угнети и скоро се отдаде на размисли за своите цели. Замисли се за това какво ще каже пред съвета и как може да отговорят членовете му, но в сърцето си знаеше, че усилията му ще се окажат безплодни. Сега осъзна и защо Атабаска се бе съгласил с него. Върховният друид смяташе, че ще е по-добре да допусне да бъде изслушан, отколкото да го отпрати веднага, че е по-добре да си придаде вид, че ще обмисли искането му, отколкото да не направи нищо. Но решението вече бе взето. Не възнамеряваше да го послуша. Бремен беше прокуден и Атабаска нямаше да му позволи да се върне. Поради никаква причина, без значение колко убедителен ще бъде, колко завладяващ. В неговото съзнание той бе опасен човек, а може би и в съзнанието на останалите също. Той използваше неразумно магия. Играеше си с огъня. Те нямаше как да изслушат такъв човек. Никога. Беше тъжно. Дойде да ги предупреди, но те бяха недостижими за него. Усещаше го. Сега очакваше само всичко това да се потвърди. А потвърждението дойде скоро след като 4 часа изтекоха. Атабаска влезе през вратите с безцеремонното отношение на човек, който има и по-важни дела за вършене. Бремен. В поздрава му се усещаше пренебрежение. Не обърна никакво внимание на Сиритлок, не му каза нито да си тръгва, нито да остане. Съветът обсъди молбата ти и я отхвърли. Ако искаш да я представиш още веднъж в писмен вид, тя ще бъде предадена на комисия за обсъждане. Той седна зад писалището си с снопче книжа и започна да ги преглежда. Елд Друин проблесна ярко, когато се разлюля на гърдите му. Ние сме поели задължението да следваме курс на невмешателство в делата на расите, Бремен. Твоето искане е в разрез с това правило. Длъжни сме да стоим в страни от политически конфликти и териториални междуособици. Твоите твърдения са много неопределени и напълно недоказани. Не можем да ги приемем за верни. Той вдигна поглед и добави, можеш да се запасиш с всичко, от което имаш нужда, за да продължиш пътуването си. Желая ти късмет. Капитан Лък, моля, ескортирайте нашия гост обратно до крепостните врати. Той отново сведе поглед. Бремен се взираше безмълвно, втрещен от безцеремонността, с която бе отхвърлен. Когато Атабаска продължи да го игнорира, той каза тихо. Ти си глупак. После се обърна и последва Сирит през тясната вратичка към коридора, който ги бе довел до тук. Чу как вратата се затваря и заключва зад него. Трета глава. Сирит Лок и Бремен се спускаха обратно по стълбите в мълчание, стъпките им кънтяха в самотна каденца по лъкатушещия коридор.
Зад тях светлината на площадката пред задния вход на помещенията на върховния друид се стопи в мрака. Бремен се опитваше да потисне горчилката, която го изпълваше. Бе нарекала Табаска глупак, но може би истинският глупак беше самият той. Кинсън бе прав. Идването му в Паранор бе загуба на време. Друидите не бяха готови да изслушат своя блуден брат. Не се интересуваха от безумните му фантазии, от опитите му да се прокрадне обратно в тяхното лоно. Той ги виждаше как си разменят развеселени, саркастични погледи, когато върховният друид ги информира за искането му. Виждаше ги как поклащат глави с негодование. Високомерието му бе попречило да разбере колко голяма е бариерата, която трябва да преодолее, за да спечели отново доверието им. Само да можеше да поговори с тях, те щяха да го изслушат, така си бе мислил. Но не му беше даден шанс да стори дори и това. Самоувереността му го бе провалила. Гордостта му бе изиграла лоша шега. Беше направил голяма грешка. Но въпреки всичко бях длъжен да го направя, опита се той да оправдае до някъде провала си. Най-малкото сега не трябваше да живее с вината и болката, която щеше да изпита, ако не бе предприел нищо. Нямаше как да бъде сигурен в резултата от усилията си. Но неговото посещение все пак можеше да доведе до нещо добро, някаква малка промяна в протичането на събитията, в настроенията, нещо, което той сега не можеше да предвиди. Не биваше да омаловажава съвсем усилието си. Кинсън може и да беше прав за крайния резултат, но и двамата не можеха да са сигурни дали от това нямаше да излезе нещо. Съжалявам, че не ти бе позволено да говориш, Бремен, рече тихо Сирит, като хвърли поглед през рамо. Бремен вдигна очи, притеснен от мисълта колко ли съкрушен изглежда. Нямаше време за самооправдания. Беше изгубил шанса да говори директно пред съвета, но имаше и други задачи, които да изпълни, преди да бъде пропъден завинаги от крепостта, и трябваше да се заеме с тях. Сирит, дали ще има време да посетя Калрис, преди да си тръгна? Попита той. Ще отнеме само няколко минути. Спряха на стълбите взрени един в друг, крехкият на вид старец и закаленият от времето елф. Беше ти казано, че можеш да получиш всичко, което ти е необходимо за пътуването, отбеляза Сирит Лак. Не беше уточнено какво точно включва това. Струва ми се, че една кратка визита ще бъде в реда на нещата. Бремен се усмихна. Никога няма да забравя колко усилия положи заради мен, Сирит. Никога. Елфът махна пренебрежително с ръка. Нищо не съм направил, Бремен. Ела. Те продължиха по стълбите до един близък коридор и поеха по него. Минаха по край няколко врати и после отново надолу по друга поредица от стълби. През цялото време Бремен мислеше. Беше ги предупредил, за добро или за лошо. Сигурно повечето не биха обърнали внимание на думите му, но онези, които биха се вслушали в тях, трябваше да получат шанс да оцелеят, въпреки глупостта на останалите. Освен това, беше длъжен да направи някакво усилие да защити крепостта. Не че можеше да стори кой знае какво, при положение, че бе изправен пред мощта на господаря на магията, но беше длъжен да направи дори малкото, на което е способен. Щеше да започне с Калрис, най-старият му и най-верен приятел, макар да знаеше, че още веднъж ще се сблъска с почти сигурен неуспех. Когато стигнаха коридора, който водеше до главната зала, съвсем близо до библиотеката, в която Кал прекарваше дните си, Бремен се обърна отново към Сирит и помоли. Ще ми направиш ли още една услуга? Ще извикаш ли Риска и Тей Трифаният, за да поговорим? Помоли ги да почакат в коридора, докато се видя с Кал. Ще се срещна с тях там. Давам ти думата си, че няма да ида никъде другаде и няма да направя нищо, с което да пристъпя наредбите относно моето посещение. Сирит извърна поглед и отвърна. Не е нужно да ми даваш думата си, Бремен. Никога не е било нужно. Иди се виж с Кал. Аз ще доведа другите и ще се видим тук. Той се обърна и тръгна надолу по стълбите към мрака. Бремен си помисли, че е голям щастливец да има Сирит за приятел. Спомни си го като млад, когато още учеше занаята, но беше все така силен и здраво стъпил на земята. Сирит бе дошъл от Арборлон и бе останал верен на първоначалната си служба, отдаден на каузата на друидите. Подобна ангажираност бе рядкост от страна на някой, който не беше друид. Бремен се зачуди дали елфът би постъпил отново така, ако имаше шанса да изживее живота си от начало. Той престъпи през вратата и зави по коридора вдясно.
Залата имаше сводест таван, укрепен с големи дървени гради, които лъщяха от лак и восък. По стените висяха гоблени и картини. Няколко древни мебели и стари брони заемаха едно изолирано пространство в малка ниша, осветено от едва мъждукащи свещи. Времето бе пленено зад тези стени, където нищо не се променяше, въпреки изнизването на дните и сезоните. В Паранор, най-старата и най-укрепената твърдина в четирите земи, пазител на своето знание, хранилище на най-скъпоценните реликви и книги, цареше атмосфера на неизменчивост. Какъвто и прогрес да бе постигнат след края на варварщината, настъпила след великите войни, източникът му беше тук. Сега имаше опасност всичко това да изчезне, да бъде загубено завинаги, изглежда, единствен той съзнаваше това. Бремен стигна до вратите на библиотеката, отвори ги тихо и пристъпи вътре. Помещението бе малко за библиотека, но бе претъпкано с книги. След разрухата на Стария свят можеха да се намерят съвсем малко книги, а повечето от тях бяха съставени от друидите в последните 200 години, старателно изписани на ръка по спомени и наблюдения на шепа мъже и жени, които все още помнеха. Почти всичко се пазеше тук, в тази и в следващата стая, а Калрис бе друидът, отговорен за съхранението му. Всяка от книгите имаше голяма стойност, но никоя не можеше да се сравни с друидските хроники, резултатът от усилията на съвета да възстанови изгубеното знание на науката и магията от вековете преди великите войни, от опитите им да разкрият тайните на силата, която бе дала най-великите творения на Стария свят, да уточнят още не съвсем ясните детайли за възможностите на устройствата и формулите, талисманите и заклинанията, съжденията и схващанията, които един ден може би щяха да бъдат разбрани изцяло. Друидските хроники. Това бяха книгите, от които Бремен се интересуваше най-много. Това бяха книгите, които той възнамеряваше да спаси. Калрис беше покачен на една стълба и подреждаше няколко захабени и парцаливи книги с кожена подвързия, когато Бремен влезе. Библиотекарят се обърна и се втрещи, щом видя, кой стои пред него. Калрис бе дребен, жилав човек, леко прегърбен от годините, но все още достатъчно пъргав, за да се катери. По ръцете му имаше прах, а ръкавите на робата му бяха навити и пристегнати. Сините му очи примигнаха и се свиха, когато усмивката грейна на лицето му. Той бързо се спусна по стълбата, тръгна към Бремен и стисна здраво ръцете на госта си. Стари приятелю! Поздрави го Кал. Тясното му лице беше като нашарено от сипаница, но умно и одухотворено, носът му приличаше на закривен клюн, а устните – на две тънки линии. Имаше малка брада, просто кичур, стърчащ от заострената му брадичка. Радвам се да те видя, Кал, отвърна Бремен. Липсваше ми. Липсваха ми нашите разговори, усилията ни да прозрем световните мистерии, съжденията ни за живота. Дори жалките ни опити в шегите. Сигурно ги помниш. Помня ги, Бремен, засмя се другият. Е, ето те тук. Но се опасявам, че мога да остана само няколко минути. Чули вече? Кал кимна. Усмивката изчезна от лицето му. Дошъл си да ни предупредиш за господаря на магията. Атабаска го предаде вместо теб. Помолил си да говориш пред съвета, но той го стори вместо теб. Прекалено се е ангажирал, не мислиш ли? Но той си има своите причини, както и двамата с теб знаем. Във всеки случай съветът гласува против. Неколцина спориха доста яростно в твоя защита. Риска, например. Те и Трифаният също, а и още един-двама. Той поклати глава и добави, опасявам се, че аз запазих мълчание. Защото не си виждал никакъв смисъл да говориш, рече Бремен услужливо. Но Кал отново поклати глава. Не, Бремен. Защото съм твърде стар и нямам сили за спорове. Чувствам се добре сред моите книги и искам само да ме оставят на мира. Той примигна и погледна внимателно към Бремен. Наистина ли си убеден в това, което твърдиш за господаря на магията? Наистина ли съществува? Броналие, друидът от Цепник? Бремен кимна. Точно за него говорих на Атабаска и точно той е огромната опасност за Паранори съвета. Рано или късно ще дойде тук, Кал. И когато го направи, ще разруши всичко. Може би да, призна Кал, потрепервайки. А може би не. Не винаги се случва онова, което очакваме. Двамата с теб винаги сме били съгласни по този въпрос. Опасявам се, че този път шансът да се случи нещо по-различно от това, което аз предвиждам, е много малък. Друидите прекарват твърде много време зад тези стени.
Не могат да видят какво всъщност се случва навън. Това ограничава кръгозора им. Кал се усмихна. Ние имаме своите очи и уши и научаваме много повече, отколкото подозираш. Нашият проблем не е неосведомеността, а самодоволството. С готовност приемаме живота, който познаваме, и неохотно признаваме съществуването на нещо, което можем само да си представим. Мислим, че събитията трябва да протичат по наша воля и ничий глас освен нашия няма значение. Бремен положи ръка на слабото рамо на дребния човек. Ти винаги си бил най-разумният от всички ни. Би ли се решил на едно малко пътуване с мен? Опитваш се да ме спасиш от съдбата, която смяташ, че ще ме сполети, нали? Кал се засмя. Твърде късно е за това, Бремен. Моята съдба е свързана безвъзвратно с тези стени и с писането на книгите, с които съм се заел. Твърде стар съм и твърде ангажиран с работата си, за да изоставя делото на целия си живот. Това е всичко, което зная. Аз съм един от друидите, които ти описах, изпостелели старчоци, вече преминаващи в миналото. Каквото сполети Паранор, това ще сполети и мен. Бремен кимна. Беше очаквал Калрис да каже точно това, но се чувстваше длъжен да го помоли. Надявам се да размислиш. Има и други стени, между които да живееш, и други библиотеки, за които да се грижиш. Така ли? Попита Кал, извил нагоре вежда. Е, те чакат други ръце, предполагам. Аз принадлежа на това място. Бремен въздъхна. Тогава помогни ми по друг начин, Кал. Моля се да съм сбъркал в преценката си за опасността. Моля се да бъркам за това, което ще се случи. Но ако не е така, ако господаря на магията дойде в Паранор и вратите му не успеят да го задържат, тогава някой трябва да се погрижи за спасяването на друидските хроники. Той млъкна за миг и добави, те все още ли се съхраняват отделно в съседното помещение, зад скритата в библиотеката врата? Все още и винаги, отвърна Кал. Бремен посегна към робата си и извади малка кожена кесия. Тук има специален прах. Ако господаря на магията успее да проникне зад тези стени, разпръсни това над хрониките и те ще бъдат запечатани завинаги. Прахът ще ги скрие. Ще бъдат в безопасност. Той подаде кесийката на Кал, който я пое неохотно. Съсухреният друид задържа торбичката в шепите си, като че да прецени стойността й. Елфическа магия. Попита той и Бремен кимна. Някаква форма на магически прах, предполагам. Някаква форма на чародейство от Стария свят. Той се ухили дяволито. Имаш ли представа какво ще ми се случи, ако Атабаска намери това у мен? Имам, отвърна Бремен сериозно. Но той няма да го намери, нали? Кал погледа дълбокомислено кесийката, после я мушна в робата си и рече. Не, няма. След това сбърчи чело. Но не съм сигурен дали мога да обещая, че ще го използвам, без значение по каква причина. Само в това отношение с Атабаска си приличаме, Бремен. Аз съм против употребата на магия при изпълнение на задълженията ми. Не одобрявам магията във всички отношения. Знаеш това. Бил съм достатъчно ясен по този въпрос и преди, нали? Така е. И въпреки всичко, ти ме молиш да направя такова нещо? Налага се. Към кого други го мога да се обърна? На кого мога да се доверя? Оставям това на твоята преценка, Кал. Използвай праха, единствено, ако обстоятелствата станат толкова ужасни, че животът на всички бъде застрашен и няма изгледи някой да оцелее и да се погрижи за книгите. Не позволявай да попаднат в ръцете на онези, които биха злоупотребили със знанието. Това ще е по-лошо от всяко последствие от използването на магия, което можеш да си представиш. Останаха загледани един в друг в последвалата тишина, всичко вече бе казано. Трябва да преосмислиш решението си и да дойдеш с мен, опита за последно Бремен. Лека усмивка пробяга по тънките устни на Кал. Ти ме помоли да дойда с теб и преди, когато реши да напуснеш Паранор и да продължиш проучванията си за магията другаде. Тогава ти казах, че никога не бих тръгнал, че това е мястото, на което принадлежа. Нищо не се е променило от тогава. Бремен усети горчива безпомощност да пропълзява в него и се усмихна, за да не му проличи. Тогава довиждане, Калрис, мой най-стари и най-добри приятелю. Остани си със здраве. Дребният мъж прегърна стареца и притисна за миг крехкото му тяло в обятията си. Довиждане, Бремен, почти прошепна той. Само този път се надявам да грешиш. Бремен кимна безмълвно.
После се обърна и излезе от библиотеката, без да поглежда назад. Улови се, че се е надявал нещата да стоят по-различно, макар да знаеше, че е невъзможно. Тръгна бързо надолу по коридора, към вратата, през която се излизаше на задното стълбище и по което бе дошъл. Усети, че се заглежда в украсите по стените и реликвите, сякаш никога не ги бе виждал, или може би сякаш никога повече нямаше да ги види. Усещаше как някаква частица от него се откъсва и изчезва, точно както когато бе напуснал Паранор за първи път. Не му се искаше да го признае, но все още се чувстваше повече у дома си тук, отколкото на което и да е друго място. И както с всеки дом, това място се беше загнездило в душата му по начин, който той не можеше нито да осъзнае, нито да превъзмогне. Мина през вратата и пристъпи в мрака на площадката от другата страна, където се озова лице в лице с Риска и Тей Трифаният. Тей веднага се приближи към него и го прегърна. «Добре дошъл у дома, друиде», рече, като го потупваше по гърба. Тей беше елф с необичайна ръст. Върлинест и доста тромав на вид, като че постоянно го грозеше опасност да се спъне в собствените си крака. Лицето му беше определено елфическо, само дето главата му изглеждаше присъдена по погрешка към тялото. Все още бе млад, макар че служеше от 15 години в Паранор. Имаше гладко и добре избръснато лице, руса коса и сини очи, винаги готов да разцъфне в усмивка за всеки го. «Изглеждаш добре, Тей», отвърна старецът, като дари елфа с лека усмивка. «Явно животът в Паранор ти понася». «Да те видя отново, ми понася още по-добре», обяви другият. «Кога заминаваме?» «Да заминаваме ли?» «Бремен, не се прави на скромен. Отиваме там, където отиваш и ти. С Риска вече го решихме. Дори да не ни беше извикал на тази среща, щяхме да те настигнем по пътя. Дошло ни е до гуша от Атабаска и съвета. Не беше там да видиш представлението им», подсмихна се Риска и излезе на светлото. Пародия. Отнесоха се към молбата ти с такова разбиране, сякаш бяха призовани да станат жертви на чума. Не бяха разрешени никакви дебати и никакви доводи не се взеха под внимание. Атабаска представи искането ти по такъв начин, че не остана никакво съмнение какво е неговото отношение. Останалите го подкрепиха, до един подмазвачи. Те и аз направихме всичко по силите си да осуетим машинациите му, но ни заглушиха. Дотегна ми от техните интриги, дотегна ми от късогледството им. Щом ти казваш, че господаря на магията съществува, значи той съществува. Щом ти казваш, че ще дойде в Паранор, значи ще дойде. Само че аз няма да съм тук да го посрещна. Нека другите останат вместо мен. Подяволите, как може да са такива глупаци? Риска бе целият мускули и гняв, Бремен се усмихна вътрешно. Значи сте се представили много добре в моя защита. Бяхме като шепот при буря, изсмя се Тей. Ръцете му се повдигнаха и паднаха безпомощно от двете страни на черната му роба. Риска е прав. В Паранор царят интригите. Те взеха властта, откакто Атабаска стана върховен друид. Ти трябваше да заемеш този пост, Бремен, не той. Ти можеше да си върховен друид, ако беше пожелал, наблегна раздразнено Риска. Трябваше да си по-настоятелен. Не, отвърна Бремен. Нямаше да се справя добре на тази длъжност, приятелю. Никога не ми се е удавала чиновническата работа и управлението. Моето предопределение е да търся и да разкривам онова, което е загубено, а не можех да сторя това от тази висока кула. Атабаска беше по-подходящ от мен. Как пък не? Сопна се Риска. Той никога не е бил подходящ за каквото и да било. Негодува срещу теб дори и сега. Знае, че неговото място щеше да е твое, стига ти да бе поискал, и никога не ти прости това. Нито пък, че замина и пренебрегна всичко останало. Твоята свобода застрашава неговото упование в реда и подчинението. Той не иска всички наредени спретнато по полиците, откъдето да ни сваля, когато му е удобно. Иска да ръководи живота ни, сякаш сме деца. Ти избяга от контрола му, като напусна Паранор, и той никога няма да ти го прости. Бремен свира мене. Минало за минало. Съжалявам единствено, че не взе под нужното внимание предупреждението ми. Смятам, че крепостта е в истинска опасност. Господаря на магията идва насам, Риска. Той няма да заобиколи Паранор и друидите. Армията му ще ги прегази. А ние какво ще правим? Настоя Тей, като се оглеждаше наоколо, сякаш се опасяваше, че някой може да ги подслушва. Ние продължихме да практикуваме магията, Бремен.
И двамата, Риска и аз, всеки по свой начин, всеки по своя метод. Знаехме, че ще се върнеш за нас някой ден. Знаехме, че ще има нужда от нея. Бремен Ким надоволен. Беше разчитал най-много на тях, че ще продължат да развиват заклинателските си умения. Не бяха толкова посветени и опитни като него, но бяха достатъчно способни. Риска беше майстор на оръжието, умел в бойните и военните изкуства. Тейтрифаният беше вещ в познанието за стихиите, бе изучил силите, които създават и разрушават, разбираше баланса между земя, въздух, огън и вода в еволюцията на живота. Всеки от тях бе адепт, също като него, способен да призове магията, за да защити и опази. Практикуването на магията бе забранено между стените на Паранор, освен когато се извършваше под строг контрол. Заклинания се извършваха единствено и само по необходимост. Експериментирането не се поощряваше и често се наказваше, ако бъдеше разкрито. Друидите живееха в сянката на собствената си история и на мрачния спомен за Брона и неговите сподвижници. Бяха се оставили да западнат заради вината и нерешителността. Те, изглежда, не разбираха, че изначално погрешната им посока на действие заплашва да ги погълне. «Били сте прави», каза им Брона. «Аз разчитах, че няма да изоставите магията. И наистина искам да дойдете с мен. Ще имам нужда от вашите умения и силата ви в това, което ми предстои. Кажете ми, можем ли да призовем още някого от останалите? Някой, който осъзнава нуждата от употребата на магия». Те и Риска се спогледаха. «Не, ще трябва да разчиташ само на нас. Вие ще се справите отлично», обяви Бремен, а старческото му лице се сбръчка в насилена усмивка. Само тези двамата ли щяха да се присъединят към него и Кинсън? Само те двамата срещу цяло множество? Той въздъхна. Е, може би бе очаквал твърде много. «Съжалявам, че съм принуден да искам това от вас», каза той и го мислеше искрено. Риска се сопна. «Щях да се почувствам пълно нищожество, ако не го беше направил. Отекчен съм до смърт от Паранор и неговите старци. Но никого не му пука за прилагането на моите умения. Нямам никакви сподвижници. Всички ме смятат за някакъв анахронизъм. Тей се чувства по същия начин. Отдавна щяхме да напуснем, ако не се бяхме разбрали да те чакаме». Тей кимна. «Няма причина за униние в това, че се нуждаеш от другари по своя път, Бремен. Ние сме напълно готови». Бремен се ръкува с всеки от тях и им благодари. «Съберете всичко, което искате да вземете, и ще се срещнем пред крепостните порти утре сутрин. Тогава ще ви кажа на къде ще се отправим. Тази вечер ще спя навън в гората, моят другар Кинсън Рейвънлок ще бъде с мен. Той ме съпровожда през изминалите 2 години и се е доказал като безценен приятел. Той е следотърсач и разузнавач, пограничник с огромна смелост и кураж. Щом пътува с теб, няма нужда от други препоръки», каза Тей. «Сега ще тръгваме. Сиритлок те чака някъде по-надолу по стълбите. Помоли да слезеш при него». Тей помълча многозначително, после добави: «Сирит ми бил добър спътник, Бремен». Старецът кимна. «Знам. Ще го помоля да дойде с нас. Починете си добре. Ще се видим по изгрев». Джуджето и елфът се шмугнаха през вратата на коридора и я затвориха леко зад себе си, като оставиха Бремен сам на площадката. Той постоя там за момент, като се опитваше да прецени какво да предприеме сега. Тишината го обгръщаше, дълбока, погълнала всичко зад крепостните стени. Секундите се нижеха. Бремен не се нуждаеше от много време, но във всички случаи трябваше да побърза. И отново щеше да му е нужна помощта на Сиритлок. Забърза надолу по стълбите, за да изпълни плана си, като прехвърляше подробностите от него в ума си. Миризма на плесен го удари в ноздрите и той сбърчи нос, щом навлезе в тесния проход. Навсякъде другаде, в главните коридори и стълбище на крепостта, въздухът беше чист и топъл. Той идваше от шахтата за отопление, която сгряваше крепостта през цялата година. Филтри от душници контролираха въздушния поток, но в скрити проходи, като този, такива нямаше. Откри капитана на друидската стража 2 площадки по-надолу да стои сам, скрит в сенките. Сиритлок тръгна към Бремен с невъзмутимо изражение, щом той се приближи. «Реших, че ще се чувстваш по-добре, ако се срещнеш с твоите приятели насаме», каза елфът. «Благодаря ти», отвърна Бремен, трогнат от съобразителността му. «Ние бихме искали ти да станеш един от нас, Сирит. Тръгваме по изгрев. Ще дойдеш ли?»
Сирит се усмихна едва и рече. Знаех си, че си намислил нещо такова. Риска и те нямат търпение да напуснат Паранор, това не е тайна за никого. Поклати леко глава. Но що се отнася до мен, Бремен, моят дълг ме задържа тук. Особено ако твоите твърдения са истина. Някой трябва да защити дроидите, дори от самите тях. Аз съм най-подходящият за целта. Стражата е мое дело. Всички са подбрани и обучени под мое командване. Не е редно да ги изоставя сега. Бремен кимна. Предполагам, че не е. Но все пак ще се радваме да ни придружиш. Сирит почти се засмя. Да, би било хубаво. Но изборът вече е направен. Тогава продължавай да бдиш над тези стени, Сирит Лак. Бремен се взря в него. Провери добре хората си. Има ли троли сред тях? Има ли такива, които могат да те предадат? Капитанът на друидската стража поклати категорично глава. Нито един. Всички ще останат с мен до смъртта си. Дори тролите. Залагам живота си за това, Бремен. Друидът се усмихна леко. Точно това правиш. Той се огледа за миг, сякаш търсеше някого. Той ще дойде, Сирит, господаря на магията ще дойде заедно с своите крилати изчадия и смъртни последователи и вероятно с същества, призовани от отвъдното. Ще връхлети над Паранор и ще се опита да те смаже. Пази си гърба, приятелю. Закаленият от годините ветеран кимна. Той ще ни завари подготвени, рече Сирит и издържа погледа на друида. Време е да те отведа при портите. Не искаш ли да вземеш някаква храна? Бремен кимна. Да, ще взема. После се сепна. Почти забравих. Дали ще бъде възможно да разменя още една, последна дума с Калрис? Страхувам се, че се разделихме при малко странни обстоятелства и бих искал да поправя това, преди да тръгна. Би ли ми отпуснал още няколко минути, Сирит? Ще се върна точно тук. Елфът мълчаливо обмисли молбата му за момент, после кимна. Добре. Но, моля те, побързай. Вече разтеглих инструкциите на Атабаска до краен предел. Бремен се усмихна обезоръжаващо и тръгна отново нагоре по стълбите. Мразеше да лъже Сирит Лак, но нямаше никакъв друг избор. Капитанът на друидската стража никога не би разрешил онова, което се канеше да направи, при никакви обстоятелства, дори на приятел. Бремен се изкачи две нива, мина по коридора към втори проход, бързо го извървя, после мина през още една врата към второ стълбище, дори още по-тясно и стръмно от предишното. Движеше се внимателно и много предпазливо. Не можеше да си позволи да го разкрие точно сега. Това, което възнамеряваше да направи, беше забранено. Ако някой го видеше, Атабаска спокойно можеше да го тикне в най-дълбоката тъмница за вечни времена, в края на тясното стълбище той спря пред масивна дървена врата, заключена с вериги, дебели колкото дланта му. Докосна внимателно катинарите един по един и с лек удар те всички паднаха на земята. Бремен махна веригите от халките, натисна вратата и загледа с смесица от облегчение и безпокойство как тя бавно се люшва назад. Друидът пристъпи вътре и се озова на една платформа високо в крепостта. Под нея стените се спускаха надолу в черна пропаст, за която се говореше, че стига чак до центъра на земята. Никой никога не се бе спускал до дъното и не се бе завръщал. Никой никога не бе успявал да хвърли светлина чак до там, за да види какво има долу. Наричаха ямата друидския кладенец. Това бе място, в което се изхвърляше онова, което времето и съдбата бяха отхвърлили, отпадъците от заниманията с магията и науката, от живота и смъртта, от смъртното и безсмъртното. Тази яма бе тук още от времето на вълшебния свят. Подобно на адския рог в долината на шестите, тя беше един от проходите, които свързваха тукашния и отвъдния свят. Разказваха се легенди за това за какво бе използвана тя през годините и за ужасяващите неща, които беше погълнала. Бремен не се интересуваше от тези приказки. Онова, от което се вълнуваше, бе, че преди много време бе установил, че ямата е шахта, която канализира магията от царство, което никоя жива душа не бе посещавала, и в мрака, който обгръщаше тайните й, се крие сила, която нито едно същество не би се осмелило да предизвика. Застанал на ръба на кладенеца, той вдигна ръце и започна да припява. Гласът му бе мек и равномерен, заклинанието му, добре подготвено и обмислено. Не погледна надолу дори когато усети вълнението и въздишките, изтръгнали се от дълбините. Движеше ръцете си бавно, рисувайки във въздуха символи, заклинания за подчинение.
Изричаше думите без колебание, защото дори намек за нерешителност би довел до прекъсването на магията и би провалил усилията му. Когато свърши, той посегна към робата си и извади оттам щипка зеленикав прах, който хвърли в бездната. Прашинките заблещукаха, извивайки се, сякаш понесени от въздушни течения. Те като че ли се оголемяваха и умножаваха, докато станаха хиляди. За момент увиснаха във въздуха, изкрящи в мрака, след това примигваха и изчезнаха. Бремен отстъпи бързо назад. Дишаше очестено, усещаше как куражът му се изпари, щом гърбът му опря в студената каменна стена на кулата. Вече нямаше предишната сила. Нямаше и едновремешната решимост. Той затвори очите си и застина в очакване стоновете и въздишките да се стопят отново в тишината. Използването на магия изискваше такива усилия. Искаше му се отново да е млад. Искаше му се тялото му да бъде отново силно, а той самият да притежава пак предишната непоколебимост. Но всъщност беше стар и слаб и нямаше никакъв смисъл да тъгува по невъзможното. Налагаше му се да се справи и с това тяло и с решимостта, която му бе останала. Нещо застърга по каменните стени под него, може би ногти или люспи. Нещо се катереше, за да види дали заклинателят е още там. Бремен се окопити, запрепъва се обратно към вратата, излезе и я затвори плътно зад себе си. Сърцето му още биеше лудо, лицето му бе лъснало от пот. Напусни това място. Прошепна груб глас от другата страна на вратата, някъде дълбоко от ямата. Напусни сега. Ръцете на Бремен трепереха, докато заключваше отново катинарите на веригите. После се втурна надолу по тясното стълбище и през пустите проходи на крепостта, за да се присъедини към Сиритлак. Четвърта глава. Бремен и Кинсън Рейвенлак пренощуваха в гората недалеч от Паранор. Откриха малка смърчова горичка, която им осигури относително прикритие. Но дори тук не се чувстваха в безопасност от крилатите ловци, които дебнеха в нощното небе. Ядяха студената си вечеря, малко хляб, сирене, пролетни ябълки и ел, и обсъждаха събитията от деня. Бремен му разказа за опита си да се обърне към друидския съвет и му предаде разговорите си с онези, с които бе говорил в крепостта. Кинсън се ограничи само с няколко спокойни кимвания и от време на време изсумтяваше в знак на разочарование, но запази самообладание и добрите си маниери, като не натякна на стареца, че го е предупредил. След това легнаха да спят, изморени от дългия преход от Стрелехайм и от многото безсънни нощи. Дежуреха на смени, защото не смятаха, че са в безопасност дори в такава близост до друидите. Всъщност те изобщо не смятаха, че за в бъдеще ще бъдат в безопасност където и да е. Скоро господаря на магията щеше да започне своя поход, а крилатите изчадия бяха негови очи навсякъде из четирите земи. Бремен, който пръв остана на стража, изведнъж усети нещо, някакво присъствие, което улови с инстинктите си, нещо съвсем наблизо. Беше полунощ, смяната му вече изтичаше и той беше започнал да мисли за съня и за малко да го пропусне. Но нищо не се появи и тръпките, които пробягваха по гръбнака му, започнаха да изчезват също така бързо, както се бяха появили. Друидът потъна в дълбок сън без сънища, но се събуди още преди изгрев и се замисли за онова, което му предстоеше да свърши, за да победи заплахата от господаря на магията, когато Кинсън се промъкна безшумно от храстите и коленичи до него. «Едно момиче иска да те види», рече той. Бремен кимна безмълвно и седна. Нощта вече избледняваше в сиво, а хоризонтът на изток беше започнал да посребрява. Гората наоколо изглеждаше напълно пуста, огромен мрачен лабиринт от гъсти, преплетени клонаци, а короните на дърветата образуваха над тях балдахин и ги обграждаха като в гробница. «Коя е тя?» – попита старецът. Кинсън поклати глава и отвърна. «Не си каза името. Изглежда, че е от друидите. Носи друидска роба и отличителни знаци». «Добре, добре», каза замислен Бремен и се изправи на крака. Мускулите го боляха, а ставите му се бяха вдървили. Тя предложи да изчака, но аз знаех, че сигурно вече си буден. Бремен се прозя и отвърна. Станал съм по-предвидим, отколкото е полезно. Момиче, казваш? Сред друидите няма много жени, особено момичета. Аз дори не предполагах, че сред тях има жени. Във всеки случай не изглежда опасна и е твърдо решена да говори с теб. Кинсън звучеше съвсем незаинтересован от случая, явно предполагаше, че ще бъде просто загуба на време. Бремен приглади смачканата си роба. Може би срещата щеше да има смисъл.
видя ли някакви крилати ловци, докато беше на стража? Кинсън поклати глава. Не, но усетих присъствието им. Те кръжат из тези гори, сигурен съм. Ще говориш ли с нея? Бремен го погледна. С момичето ли? Разбира се. Къде е тя? Кинсън го поведе от заслона на смърчовете към малка полянка, не по-дълга от 50 фута. Момичето стоеше там, мрачно и смълчано. Не беше много едра, по-скоро ниска и слабичка. Беше се загърнала с робата си, а качулката закриваше лицето й. Не помръдна, когато го видя, и остана да го чака неподвижна. Бремен забави крачка. Чудеше се как го бе открила толкова лесно. Умишлено бяха устроили лагера си толкова навътре в гората, за да не бъдат намерени, докато спят. Въпреки това, момичето бе успяло, и то през нощта, без помощта на някаква светлина, освен тази на звездите и луната, доколкото успяваше да проникне през гъстия клонак. Младата жена или беше много добър следотърсач, или използваше магия. Остави ни насаме, рече Бремен на Кинсън и прекоси полянката, за да стигне до нея, като накуцваше лекичко, защото ставите му още не искаха да се раздвижат. Тя свали качулката си, за да може той да види лицето й. Беше много млада, но не момиче, както бе решил Кинсън. Косата й бе черна и много късо подстригана, а очите й бяха тъмни и изключително големи. Имаше деликатни черти, гладко и открито лице. Наистина бе облечена в друидска роба, а на гърдите й се виждаше избродирана ръка, вдигнала горящата факла на Елд Друин. Името ми е Марет, каза тя и протегна ръка, когато той се приближи до нея. Бремен пое ръката й. Беше малка, но захватът й силен, а кожата на дланта й беше загрубяла от работа. Марет, поздрави я той. Тя изтегли ръката си. Погледът й бе спокоен и издържа неговия, гласът й беше нисък и завладяващ. Аз съм друид-послушник, още не съм посветена, но ми е разрешено да се обучавам в крепостта. Дойдох преди 10 месеца като лечител. Няколко години учих в страната на Сребърната река, а после 2 години в Сторлак. Започнах да се уча на знахарство, когато бях на 13. Семейството ми живее в Южната земя, под Лии. Бремен кимна. Що ми е било позволено да учи лечителство в Сторлак, значи имаше талант. Какво желаеш от мен, Марет? Попита той внимателно. Тъмните й очи примигнаха. Искам да дойда с теб. Той се усмихна едва и отвърна. Аз дори не зная къде отивам. Тя кимна. Това няма значение. Зная на каква кауза служиш. Зная, че взимаш със себе си друидите Риска и те и Трифанят. Искам да стана част от вашата група. Чакай. Преди да кажеш каквото и да било, ме изслушай. Така или иначе щях да напусна Паранор. Тук съм в немилост, особено в очите на Атабаска. А причината за това е, че продължих да изучавам магията, въпреки че ми беше забранено. От мен се очаква да бъда единствено лечител, така беше решено. Искат да използвам само онези умения и знания, които съветът смята за подходящи. Подходящи за жена, изрече мислено Бремен фразата, която бе скрита в думите й. Усвоих всичко, на което могат да ме научат, продължи тях. Те не биха го признали, но е точно така. Имам нужда от нов учител. Имам нужда от теб. Ти знаеш за магията повече от всеки друг. Наясно си с нейните нюанси и изисквания, с особеностите на прилагането й, с трудността да я впишеш в живота си. Никой няма твой опит. Бих искала да я изучавам заедно с теб. Той поклати бавно глава и отговори. Марет, там, където отивам, няма място за неопитни. Опасно ли ще бъде? Попита тя. Дори за мен. Както и за Риска и те, които до някъде са посветени в боравенето с магията. Но най-вече за теб. Не, отвърна тя тихо, явно готова да спори. Едва ли ще бъде толкова опасно за мен, колкото си мислиш. Има нещо, което още не съм ти казала. Нещо, което никой в Паранор не знае, макар че, струва ми се, Атабаска се досеща. Аз не съм напълно неопитна. Познавам магията много повече, отколкото ми позволява обучението. Родена съм с нея. Бремен се сепна. Присъща магия. Не ми вярваш, нали? Рече рязко тя. Всъщност, той наистина не й вярваше. Присъщата магия беше нещо крайно необичайно. Магията се овладяваше чрез обучение и практика. Тя не се наследяваше. Поне не в тези времена. По време на вълшебното царство нещата бяха стояли различно, разбира се.
Тогава магията бе толкова неразривна част от вродената същност на един човек, колкото и неговата плът и кръв. Но от незапомнени времена никой из четирите земи не се беше раждал с присъща магия. Никой човек. Той продължаваше да се взира в нея. Особеното при магията, която притежавам, е, че не винаги мога да я контролирам, продължи тя. Тя бликва и изчезва, като прилив на емоция, като покачване и спадане на температурата, като тласъци на съзнанието ми и в десетки други прояви, които не винаги мога да управлявам. Понякога успявам да я овладея, но друг път тя върши, каквото си иска. Момичето се поколеба и за първи път сведе за миг очи, преди пак да срещне погледа му. Докато говореше, на него му се стори, че долавя и от сянка на отчаяние в ниския и глас. Налага се да внимавам във всяко свое действие. Принудена съм постоянно да крия частица от себе си, да внимавам как се държа, как реагирам, нащрек съм дори и в най-обикновените неща. Тя стисна устни. Не мога да продължавам да живея така. Дойдох в Паранор, за да получа помощ. Но не я намерих. Сега се обръщам към теб. Замълча за момент и после добави, моля те. В тази молба се усещаше такава горчивина, че той се сепна. За секунда тя бе загубила самообладание, желязната си решимост, твърдото си поведение, което бе овладяла до съвършенство, за да се предпази. Бремен все още не знаеше дали може да й вярва, но реши, че вероятно казва истината. Едно беше сигурно, тя наистина имаше нужда от помощ. Бих могла да ви бъда полезна, ако ме вземеш със себе си, рече тихо момичето. Ще бъда верен съмишленик. Ще правя това, което се изисква от мен. Ако бъдеш принуден да се изправиш пред господаря на магията и неговите слуги, аз ще застана до теб. Тя едва доловимо се наведе напред. Моята магия, довери му тя с плах глас, е много мощна. Той взе ръката и я задържа между своите. Ако се съгласиш да изчакаш до изгрев слънце, ще обмисля молбата ти, казай. Трябва да я обсъдя с останалите, с те и риска, когато пристигнат. Тя кимна и погледна на драмото му. А с твоя едър приятел? Да, също и с Кинсън. Но той няма магиоснически умения, нали? Не, но е добър в много други неща. Ти го усети, нали? Усети, че той не може да прилага магията. Да. Кажи ми, използва ли магия, за да ни откриеш? Тя поклати глава и отвърна. Не. Беше просто инстинкт. Усетих ви. Винаги съм можела да го правя. Тя се втренчи в него, задържайки погледа му. Това форма на магията ли е, Бремен? Да. Не може да бъде определена така лесно, както останалите и разновидности, но въпреки всичко е магия. Присъща магия, бих добавил, вродено, а не придобито умение. Аз нямам придобити умения, каза тя тихо, като прибра ръце в робата си, сякаш изведнъж бяха измръзнали. Той я изучава известно време замислен. Седни тук, Марет, каза накрая и посочи едно място на полянката зад гърба й. Чакай останалите заедно с мен. Тя го послуша. Отиде до туфа трева, която бе порасла там, където дърветата не закриваха слънцето, подгъна крака под себе си и се сгуши в гънките на робата си. Приличаше на малка тъмна статуя. Бремен я погледа, после прекоси полянката и се върна при Кинсън. Какво иска? Попита пограничникът, като тръгна с него към дърветата. Иска да дойде с нас, отвърна Бремен. Кинсън повдигна вежди, завладян от съмнение. И защо ще иска да идва? Бремен спря и се обърна към него. Още не ми е казала. После хвърли поглед към мястото, където седеше момичето. Даде ми достатъчно основания да обмисля молбата й, но все още крие нещо от мен. Значи ще й откажеш. Бремен се усмихна. Ще изчакаме другите и ще го обсъдим. Не се наложи да чакат дълго. Слънцето изгря над хълмовете и се изкачи над короните на дърветата за минути, разля светлината си към черната пазва на гората и прогони и последните останки от мрака. Цветовете се завърнаха на земята, сенки в зелено, кафяво и златно заеха мястото на отстъпващата тъмнина, птиците започнаха да се пробуждат, за да приветстват с песните си новия ден. Мъглата се притисна здраво към по-тъмните ниши на просветляващата гора, а през ниската и завеса, която все още забулваше стените на Паранор, вървяха Риска и Тей Трифънят. И двамата бяха сменили друидските си роби с пътнически дрехи. Носеха раници, които се поклащаха свободно от широките им плещи. Елфът беше въоръжен с голям лък и тънък ловджийски нож.
Джуджето носеше къс, двуръчен меч с широко острие, на кръста му се поклащаше бойна брадва, а в ръцете си държеше сопа, дебела колкото предмишницата му. Те се отправиха директно при Бремени Кинсън, без да забележат Марет. Когато се приближиха, тя се изправи и зачака. Те я видя първи, като хвърли поглед зад гърба си, привлечен от неочакваното движение, което бе уловил с периферното си зрение. «Марет», прошепна той. Риска погледна към нея и изсумтя. «Тя иска да тръгне с нас», обяви Бремен без всякакви предисловия. «Твърди, че може да ни бъде полезна». Риска изсумтя отново и отстъпи по-далеч от момичето. «Тя е още дете», промърмори той. «Тя е в немилост», преда Табаска, защото се опитва да изучава магията, рече те и се обърна да я погледне. Усмивката на елфическото му лице стана още по-широка. «Дава големи надежди. Харесвам решителността й». А Табаска не напразно се плаши от нея. Бремен го погледна и попита. «Можем ли да й вярваме?» Тей се засмя. «Що за странен въпрос? Да й вярваме за какво? Да вярваме, че ще направи какво? Някои казват, че на никого не бива да се има вяра, дори на теб и мен, а аз мога да говоря само за себе си». Той замълча, после кивна глава към Кинсън и рече: «Добро утро, пограничнико. Аз съм Тей Трифъният». Елфът и Кинсън си стиснаха ръцете, Риска също го поздрави. Бремен се извини, че е забравил да ги запознае. Пограничникът каза, че е свикнал с това и свираме не много значително. «Е, ами момичето?» Върна Тей разговора там, където бе прекъснал. «Аз я харесвам, но Риска е прав. Много е млада. Не знам дали ми се иска да си губя времето, като я надзиравам непрекъснато». Бремен сви тънките си устни. «Тя, изглежда, не мисли, че ще ти се наложи. Твърди, че владее магията». Риска изсумтя. «Тя е само послушница. Била е в Паранор по-малко от 3 сезона. Как би могла да знае каквото и да било?» Бремен се озърна към Кинсън и видя, че пограничникът вече е взел решение. «Не е съвсем така, не мислиш ли?» рече старецът на Риска. «Е, ще ми кажете ли какво решавате? Идва ли с нас, или не?» «Не», отсече веднага Риска. Кинсън свира мене и кимна в знак на съгласие. «Тей?» попита Бремен елфа. Тей Трифъният въздъхна с неохота и рече: «Не». Бремен обмисли известно време отговорите им, после кимна. «Е, въпреки че всички гласувахте против, аз мисля, че може да дойде с нас». Те се взряха в него. Обветреното му лице се сбръчка от внезапна усмивка. «Само да можете да се видите. Е, добре, нека ви обясня. Първо, имаше нещо в молбата й, което ме заинтересува, но пропуснах да ви го съобщя. Тя иска да се обучава с мен, да научи повече за магията. Готова е на всичко, за да го постигне. Отчаяно го желае. Не моли или проси, но отчаянието личи в очите й». «Бремен», започна Риска. «Второ», продължи Бремен, като даде знак на Джуджето да замълчи, «тя твърди, че притежава присъща магия. Мисля, че е възможно да казва истината. Ако е така, за нас няма да е зле да изучим същността и да я използваме за добро. И в края на краищата, ние сме само четирима. Не сме до там отчаяни, че да». Започна Риска отново. «О, такива сме, Риска», прекъсна го рязко Бремен. «Точно такива сме. Четирима срещу господаря на магията, неговите крилати ловци, адските му изчадия и целият ролски народ, колко по-отчаяни можем да бъдем. Никой друг в Паранор не ни предложи помощта си. Само Марет. Не съм склонен да отпратя когото и да било на този етап. Но по-рано ти каза, че тя крие нещо от теб», посочи Кинсън. «Това едва ли отговаря на верността, която търсиш». «Всички ние крием някакви тайни, Кинсън», смъмри го меко Бремен. «Няма нищо странно в това. Марет почти не ме познава. Защо да ми доверява всичко още при първия разговор? Просто беше предпазлива, нищо повече». «Това не ми харесва», обяви внезапно Риска. Той опря тежката тояга на масивното си бедро. «Тя може и да владее някаква магия, дори може да има и дарбата да я използва. Но това не променя факта, че ние не знаем почти нищо за нея. И по-специално, не знаем можем ли да разчитаме на нея. Не ми се ще да излагам живота си на такъв риск, Бремен». «Е, мисля, че бихме могли да й дадем шанс», противопостави се ведрото й. «Ще имаме време да си съставим мнение, преди да се е наложило да изпитаме смелостта й. Вече има няколко неща, които говорят в нейна полза. Знаем, че
че е избрана за послушница от друидите, това само по себе си е много висока оценка. А и тя е лечител, риска. Може да имаме нужда от уменията й. Добре, нека дойде, съгласи се Кинсън неохотно. Бремен така или иначе вече е взел решение. Риска се смръщи. Широките му рамене се изпънаха. Е, той може и да е взел своето решение, но не може да решава вместо мен. Извърна се към Бремен и се взря мълчаливо в стареца за момент. Те и Кинсън застинаха в очакване. Бремен не отвърна нищо. Просто стоеше. Накрая Риска беше онзи, който отстъпи. Той само тръсна глава, сви рамене и се извърна. Е, ти си водачът, Бремен. Вземи я, щом искаш. Но не очаквай от мен да й бърша носа. Непременно ще й предам това, обяви Бремен и смигна на Кинсън, после махна на младата жена да се присъедини към тях. Малко по-късно групата от петима потегли. Бремен водеше, Риска и те и Трифаният вървяха от двете му страни, Кинсън на крачка зад тях, а Марет последна. Слънцето се бе издигнало в небето, висеше над драконовите зъби на изток и осветяваше гъсто обраслата с дървета долина, небето бе ярко, синьо и безоблачно. Малката групичка пътуваше на юг. Криволичеха по малко отъпкани пътеки и бродове през широки и тихи потоци, към скалистите подножия на планините, които се издигаха над гористата местност, към прохода Кенън. По обед вече бяха излезли от долината и наближиха прохода, въздухът стана резлив и хладен. Зад гърба си можеха да видят масивните стени на Паранор. Крепостта на друидите се издигаше високо на скалния си пиедестал насред старата гора. На силната слънчева светлина камъкът се открояваше ясно сред вълните от дървета, като главина в средата на огромно колело. Друидите се озърнаха назад към крепостта, един след друг, всеки завладян от мислите си, потънали в спомени за събития от миналото и за изтеклите години. Единствено Марет не показа никакъв интерес, тя нарочно се втренчи пред себе си, а дребното и лице бе застинало в безстрастна маска. После навлязоха в Кенън, на зъбените му стени се извисиха над тях, огромни каменни късове, прорязани от бавната секира на времето, и Паранор се изгуби от поглед. Само Бремен знаеше на къде са се запътили и запази тази информация за себе си, докато не се установиха за през нощта над Мирмидон. Бяха излезли на сигурно място извън прохода и се прислониха в гората долу. Кинсън беше питал Бремен за посоката, когато останаха насаме, Риска го беше попитал пред всички, но старецът не им отговори. По някакви свои причини той отказа каквито и да било обяснение на спътниците си. Никой не се опита да възроптае срещу избора му. Но тази нощ, след като стъкнаха огъня си и изготвиха Рут първото топло ядене на Кинсън от седмици, Бремен най-сетне разкри коя е крайната им цел. «Ще ви кажа на къде сме се запътили», обяви той тихо. «Пътуваме към Адския рог». Седяха около малкия огън, бяха привършили с вечерята и всеки се занимаваше с нещо. Риска точеше острието на широкия си меч. Тей отпиваше от меха сейл и рисуваше картинки в пръхта. Кинсън пришиваше нова ивица кожа към единия си бутуш, там, където подметката се бе отпрала. Марет седеше настрани и ги гледаше с странния си, спокоен поглед, който попиваше всичко и не издаваше нищо. След думите на Бремен настъпи тишина, четири глави се вдигнаха като една и се втренчиха в него. Възнамерявам да говоря с духовете на мъртвите, за да се опитам да узная какво трябва да сторим за спасението на расите. Ще пробвам да науча как да действаме. Да разкрия съдбата ни. Те и Трифаният се прокашля тихо. Адският рог е забранен за смъртните. Дори за друидите. Водите му са отровни. Само да ги вкусиш и си мъртъв. Той погледна към Бремен многозначително, после извърна поглед. Но ти знаеш това, нали? Бремен кимна. Наистина, посещението на адския рог е опасно. Призоваването на мъртвите също е много рисковано. Но аз съм проучвал магията, която пази от въдното, и порталите, които го свързват с нашия свят, минал съм по всички съществуващи бродове между двата свята и се върнах жив. Той се усмихна на елфа. Пътувах доста надалеч, откакто се разделихме, тей. Риска изсумтя. Не съм убеден, че искам да узная съдбата си. Нито пък аз, додаде Кинсън. Ще моля за всичко, което биха могли да ни кажат, съобщи Бремен. Те ще преценят какво трябва да узнаем. И ти смяташ, че духовете ще говорят с разбираеми за теб думи? Поклати глава Риска. Не мисля, че действат по този начин. Да, така е, осведоми го Бремен.
Приближи се по-близо до огъня и протегна ръце към топлината. Нощта беше хладна, дори в подножието на планините. Мъртвите, ако се появят, предизвикват видения, а виденията говорят вместо тях. Мъртвите нямат гласове. Не и от отвъдното. Не и докато. Той сякаш се замисли над онова, което възнамеряваше да каже, но махна с ръка и продължи. Но остава фактът, че виденията ще ни кажат онова, което духовете искат да ни съобщят, ако въобще решат да отговорят на молбата ни. Понякога въобще не се явяват. Но ние трябва да отидем и да ги помолим за помощ. Ти си правил това и преди, заяви внезапно Марет, прозвуча просто като констатация. Да, призна старецът. Да, спомни си Кинсън Рейвенлак. Защото той също беше там, в ужасяващата нощ, прорязвала от светкавици, с скупчени черни облаци и пороен дъжд, с съскащите изпарения от езерото и гласовете, които се носеха от подземните зали на обителта на мъртвите. Той бе стоял в края на долината на шестите и гледаше как бремен слиза до брега на водата и призовава духовете на мъртвите в буря, която сякаш бе напълно в унисон с злокобния момент. Каквито и видения да се бяха появили, явно не бяха предназначени за неговия взор. Но бремен ги беше видял и те не вещаеха нищо добро. Пограничникът бе прочел всичко това в очите му, когато старецът се изкачи обратно от долината на зазоряване. Всичко ще бъде наред, увери ги бремен, а сред гънките на лицето му се появи немощна и уморена усмивка. Когато започнаха да се приготвят за лягане, Кинсън отиде при Марет и приклекна на коляно до нея. Вземи това, предложи той и подаде своето пътническо на метало. Ще те предпази от нощния студ. Тя го погледна със своите огромни, смущаващи очи и поклати глава. Ти също имаш нужда от него, пограничнико. Не искам да ми оказваш специално внимание. Кинсън издържа мълчаливо на погледа и няколко секунди и тихо каза. Казвам се Кинсън Рейвенлак. Тя кимна. Знам как се казваш. Ще остана първи на стража и нямам нужда от това на метало, дори и да го задържа. Не проявявам никакво специално отношение. Марет изглеждаше смутена. Аз също ще трябва да застана на стража, настоя тя. Да, утре. По двама от нас всяка нощ. Той упорито сдържаше раздразнението си. Е, ще вземеш ли на металото? Тя го изгледа хладно, прие мантията и отвърна с безизразен глас. Благодаря. Той кимна, изправи се и се отдалечи, като в себе си реши, че ще мине доста време, преди отново да й предложи каквото и да било. Нощта беше абсолютно тиха и невероятно красива, необичайно пурпурните небеса бяха гъсто обсипани с звезди, а месецът беше като от сребро. Огромно и бездънно, без нито едно облаче и не озарявано от никаква чужда на нощта светлина, небето изглеждаше като изметено от громадна метла, звездите изкряха като диамантени прашинки по кадифената му повърхност. Виждаха се хиляди, а на места бяха толкова много, че приличаха на разлято мляко. Кинсън вдигна поглед нагоре с възхита. Времето се изнизваше гладко, като стъкло. Пограничникът се вслушваше да долови познатите горски шумове, но като че ли всички обитатели на гората също бяха изпълнени с благоговение като самия него и се бяха откъснали от обичайните си дела. Той се замисли за времето, когато беше момче и живееше в пограничната пустош, на изток и север от Варфлиит, в сянката на драконовите зъби. Тогава също се чувстваше така. През нощта, когато родителите му, братята и сестрите му заспиваха, той обичаше да лежи буден и да гледа небето, да се чуди на необятността му, да мисли за всички онези места, които лежат под него и в които никога не е бил. Понякога заставаше пред прозореца на спалнята, сякаш, ако се приближеше още малко, щеше да види повече от онова, което чакаше някъде там. Винаги бе знаел, че ще замине, дори когато останалите започнаха да се ориентират към по-уседнал начин на живот. Те порастваха, задумяваха се, раждаха им се деца и се преместваха в свои домове. Ловуваха, търгуваха и обработваха земята в страната, в която се бяха родили. Единствен той скиташе, винаги с едно око към онези далечни небеса, винаги с обещанието, което бе дал пред себе си, че един ден ще види всичко, което лежи под тях. Все още отправяше взор нагоре, дори сега, след като беше вече на 30 години. Все още купнееше за невидяното и непознатото. Смяташе, че никога няма да се промени. А ако все пак това се случеше, той щеше да се е превърнал в човек, много различен от онзи, който винаги си бе представил, че ще бъде.
Полунощ настъпи, а с нея се появи и Марет. Тя изникна неочаквано от сенките, загърната в наметалото на Кинсън, стъпваше толкова тихо, че вероятно никой от останалите не беше забелязал приближаването й. Пограничникът се обърна и се изненада, че я вижда, защото очакваше да дойде Бремен. Помолих Бремен да поема неговия ред, обясни тя, когато стигна при него. Не искам към мен да се проявява по-различно отношение. Той кимна и не каза нищо. Тя свали на металото и му го подаде. Без него изглеждаше малка и крехка. Реших, че ще имаш нужда от това, когато легнеш да спиш. Захладнява. Огънят съвсем изтля и може би е по-добре да го оставим така. Кинсън пое на металото и рече. Благодаря. Видя ли нещо? Не. Черните ловци ще ни проследят, нали? Колко ли знае тя, зачуди се Кинсън. Колко знаеше за онова, пред което бяха изправени? Вероятно. Ти въобще спали? Тя поклати глава и отвърна. Не мога да спра да мисля. Огромните й очи се взряха в мрака. Чакам този миг от много време. Да дойдеш с нас на това пътуване. Не. Тя го погледна изненадана. Да срещна Бремен. Да се уча от него, ако той реши. Извърна се бързо, сякаш бе казала твърде много. По-добре отивай да спиш, докато можеш. Аз ще остана на пост до сутринта. Лека нощ. Кинсън се поколеба, но не намери какво да каже. Стана и се отправи към другите, които се бяха увили в наметалата си около огъня, от който сега бе останала само пепел. Легна до тях и затвори очи, като се опитваше да проумее що за човек е Марет, а после се насили да не мисли изобщо за нея. Но не успя и дълго не можа да заспи. Пета глава. Станаха преди зазоряване и тръгнаха на изток, като вървяха целия ден, чак до залез слънце. Прекосиха подножието на драконовите зъби над Мирмидон, като се придържаха към сянката на планината. Бремен ги предупреди, че дори тук ги грози опасност. Черните ловци вече бяха достатъчно дръзки да напускат северната земя. Господаря на магията беше повел армиите си на изток, към прохода Дженисън, което означаваше, че най-вероятно възнамерява да нахлуе в източната земя. Ако имаха достатъчно смелост да нападнат страната на джуджетата, със сигурност нямаше да се поколебаят да настъпят и в пограничните земи. Така че те непрестанно оглеждаха небето, мрачните долини и процепите в планините, където сенките обвиваха скалите в постоянна нощ, и не се доверяваха на нищо, докато пътуваха. Но крилатите ловци не се появиха цял ден и като се изключат неколци на пътници, които се мярнаха далеч в горите и равнините на юг, не видяха никого. Спряха да починат и хапнат, а през другото време вървяха непрестанно, като поддържаха стабилно темпо до мръкване. По залез стигнаха пред планините, които водеха към долината на шестите ядски рог. Спряха в една клисура, обърната към равнините на юг и към лъкатушещата синя панделка на Мирмидон, която се разклоняваше на изток към Раб. Реката постепенно се губеше, докато накрая съвсем изчезваше, разпръсквайки се на отделни потоци и езерца по голите долини. Сготвиха зеленчуци и един заек, който тей беше убил. Изядоха вечерята, докато беше все още светло, а слънцето кървеше фалено и златно на западния хоризонт. Бремен им каза, че след полунощ ще се изкачат в планините, за да чакат последните часове преди изгрева, когато духовете на мъртвите могат да бъдат призовани. Щом нощта се спусна, те зариха огъня и се увиха в наметалата си, за да поспят, колкото могат. Не се тревожи толкова, Кинсън, прошепна му Бремен, когато мина край него и видя лицето му. Но от съвета му нямаше голям смисъл. Кинсън Рейвенлок беше посещавал адския рок и знаеше какво го очаква. По някое време след полунощ Бремен ги поведе нагоре към хълмовете на драконовия зъб, сред които бе сгушена долината на шестите. Катереха се по скалите в толкова черна нощ, че едва виждаха онзи, който вървеше непосредствено пред тях. След залеза се бяха скупчили гъсти, ниски, страховити облаци и от часове нямаше и следа от звездите и луната. Бремен ги водеше предпазливо, загрижен за сигурността им, макар че теренът, който пресичаха, му беше познат като петте му пръста. Не им говореше, докато се движеха, съсредоточен в непосредствената цел и в онази, която им предстоеше, с твърдото намерение да предотврати всякакъв провал, както сега, така и по-късно. Защото срещата с мъртвите изискваше предвидливост и огромно внимание, непоколебима смелост и твърда решимост, които не оставяха място за никакво колебание.
Веднъж, щом връзката бъдеше осъществена, дори най-лекото разсейване можеше да бъде смъртоносно. Оставаха няколко часа до зазоряване, когато стигнаха целта си. Спряха на скалния ръб над долината и се взряха в широката и плитка купа. Обгръщаха я скални отломъци, черни и лъскави дори в дълбоката тъма, отразяващи странните отблясъци на езерото. Адският рок се намираше в средата на долината, голям и непрогледен, спокойната му равна повърхност мъждукаше с някакво вътрешно сияние, сякаш душата на езерото пулсираше в дълбините му. В долината на шестите цареше тишина и мъртвило. Тя беше лишена от всякакво движение, изпразнена от звуци. Изглеждаше като черна дупка и създаваше такова усещане, на око, взиращо се надолу към света на мъртвите. «Ще чакаме тук», обяви Бремен и седна на плосък каменен къс, робата му се уви около тънката му фигура като плащаница. Останалите кимнаха, но останаха втренчени в долината, без да имат сили да се обърнат. Бремен не ги обезпокои. Чувстваха потискащата тежест на тишината. Само Кинсън бе идвал тук преди, но дори и той не бе успял да се подготви за гнетящото усещане. Бремен го разбираше. Адският рок беше като прокоба за онова, което очакваше всички. Беше като проблясък от бъдещето, от което нямаше да могат да избягат, зловещ, мрачен взор към смъртта им. Не говореше с разбираеми думи, а с неясен шепот. Това, което разкриваше, бе твърде оскъдно, но съвсем достатъчно, за да спре дъха им. Старецът беше идвал тук два пъти и всеки път си бе тръгвал изцяло променен. От мъртвите можеше да научиш истини и да получиш късче мъдрост, но за това трябваше да платиш цена. Нямаше как да се докоснеш до бъдещето и да останеш невредим. Нямаше как да надзърнеш в забраненото и да останеш с незасегнато зрение. Бремен си спомни чувството, завладяло го при предните му посещения. Спомни си студа, който си проправи път по костите му и остана там цели седмици след това. Спомни си всепоглъщащия купнеш по онова, което беше пропуснал в миналото и което никога нямаше да изживее отново. Дори сега се страхуваше от възможността някак да се отклони от тясната пътечка, позволена му при досега с забраненото, и да бъде погълнат от празнотата, от опасността да се превърне в същество, пленено в преддверието между живота и смъртта, нито жив, нито мъртъв. Но нуждата да разбере как да унищожи господаря на магията, какви са възможностите пред него в усилието му да спаси расите и да научи тайните на миналото и бъдещето, скрити за живите, но достъпни за мъртвите, надделяваше над всякакъв страх и съмнение. Това желание го бе завладяло толкова силно, че го подтикваше да се впуска дори и в смъртоносни начинания. Да, осъществяването на връзката криеше опасности. Да, той нямаше как да излезе от всичко невредим. Но това нямаше значение в цялата схема на обстоятелствата. Приемаше да заплати дори с живота си, щом така щеше да унищожи неумолимия си враг. Останалите се насилиха да се отместят от скалния ръб над долината и отидоха да седнат до него. Бремен отправи към всеки окуражаваща усмивка, погледна ги един по един, като прикани дори непокорния Кинсън да се приближи. Час преди зазоряване ще сляза в долината, каза им той тихо. Тогава ще призова духовете на мъртвите и ще ги помоля да ми разкрият част от бъдещето. Ще ги помоля да разкрият тайните, които ще ни помогнат в борбата срещу господаря на магията. Ще ги помоля да ни предадат всяка магия, която може да ни послужи. Трябва да направя всичко това бързо, в малкото минути преди зазоряване. Вие ще ме чакате тук. Няма да слизате в долината каквото и да се случи. Няма да предприемате нищо каквото и да видите, дори и да ви се стори, че сте длъжни да го направите. Няма да правите нищо, само ще чакате. Може би някой трябва да дойде с теб, предложи направо Риска. Така ще бъде по-сигурно, дори и пред лицето на мъртвите. Щом ти можеш да говориш с духовете им, значи и ние можем. Всички сме друиди, с изключение на пограничника. Няма никакво значение, че сте друиди, отвърна веднага Бремен. Твърде опасно е за вас. Това е нещо, което трябва да свърша сам. Вие ще чакате тук. Обещай ми, Риска. Джуджето го изгледа продължително, но после кимна. Бремен се обърна към останалите. Всички кимнаха неохотно. Очите на Марет срещнаха неговите и се взряха в тях с някакво таинствено разбиране. Убеден ли си, че това е необходимо? Настоя Меко Кинсън. За миг бръчките по старческото лице на Бремен като че се изостриха, щом той сви чело.
Ако можех да измисля нещо друго, което би ни помогнало, щях да напусна това място. Не съм глупак, Кинсън. Нито пък герой. Зная какво означава идването ми тук. Зная, че ще понеса вреди. Тогава може би. Мъртвите говорят с мен така, както никой жив не може, продължи Бремен, като го прекъсна рязко. Нуждаем се от тяхната мъдрост и знание за бъдещето. От виденията, дори и толкова объркани и трудни за разгадаване, каквито са понякога. Той си пое дълбоко дъх. Трябва да погледнем през техните очи и ако е нужно да жертвам нещо от себе си, за да придобия това прозрение, нека да бъде така. Всички мълчаха, погълнати от мислите си, зашеметени от думите му и от лошото предчувствие, което те предизвикаха. Но нищо не можеше да се направи. Той бе казал всичко. Може би щяха да го разберат по-добре, когато всичко това свършеше. Така че спътниците седнаха в мрака, като поглеждаха с кришум към потрепващата повърхност на езерото. Оскъдната светлина къпеше лицата им, докато се вслушваха в тишината и очакваха приближаването на зората. И когато най-сетне мигът настъпи, Бремен се изправи и се обърна към тях с лека усмивка, после ги отмина безмълвно и се спусна към долината на шестите. Слизаше бавно. Беше минавал и преди по този път, но при толкова коварен терен това не бе от голямо значение. Камъните под краката му бяха хлъзгави и се разклащаха при всяка стъпка, ръбовете им бяха много остри и можеха да го порежат. Подбираше внимателно пътя си, като пробваше несигурната повърхност преди всяка стъпка. Хрущенето на ботушите му по камъните ехтеше в дълбоката тишина. От запад, където облаците бяха най-плътни, злокобно изтъдна гръмотевица, предвещаваща буря. В долината нямаше никакъв вятър, но мирисът на дъжд се просмукваше в мъртвия въздух. Бремен погледна нагоре, когато блясъкът на светкавица проряза черните небеса и после изписа огнената си криволица и понасевер на фона на планините. Зората щеше да донесе нещо повече от новия ден. Той достигна до дъното на долината и си запроправя път напред доста по-бързо, сега стъпваше по-стабилно на равната земя. Пред него адският рог блещукаше с сребристата си жар, светлина, отразена някъде от дълбините под равната му спокойна повърхност. Можеше да усети миризмата на смърт, нямаше как да сбърка отвратителната воня на гнило. Изкушаваше се да погледне назад, към мястото, където го чакаха другите, но знаеше, че не бива да се разсейва дори и така. Вече си повтаряше ритуала, който трябваше да следва, щом стигнеше до брега на езерото, думите, знаците, заклинателните жестове, които щяха да накарат мъртвите да говорят с него. Вече подготвяше силата си за тяхното омаломощаващо присъствие. Скоро стъпи на брега на езерото, крехка, малка фигура сред огромната арена, заключена между скалите и небето. Той беше само един съсухрен старец, само кожа и кости, крепен единствено от своята решителност и непоколебимата си воля. Зад себе си чу отново тътене на гръмотевица от приближаващата буря. Отгоре облаците започнаха да се кълбят, разбърквани на моменти от вятъра, който носеше със себе си дъжд. Под себе си почувства трептенето на земята, щом духовете усетиха присъствието му. Призова ги кротко, като извика името си, разказа историята си и причината, която го беше довела тук. Изписваше знаци с ръце и правеше жестове, които трябваше да ги извикат от света на мъртвите в света на живите. Видя, че в отговор водата започва да се раздвижва и забърза още повече. Беше уверен и спокоен, знаеше какво ще последва. Първо дойде шепотът, мек и далечен, издигащ се като невидими балончета над водата. После се чуха виковете, протяжни и дълбоки. Те ставаха все поведе, все по-пискливи и по-нетърпеливи. Водите на адския рог закипяха от недоволство и тъга и започнаха да се размътват така бързо, както и облаците горе от настъпващата буря. Бремен им нареждаше с жестове да отговорят. Уменията, които бе усъвършенствал по време на проучванията си заедно с елфите, му даваха сила, подкрепяха го и му служеха за основа, над която да надгради призоваващата магия. Отговорете ми, извика той. Разкрийте се пред мен. Пръски полетяха от средата на вече бурните води, издигнаха се в фонтан, свиха се обратно и се издигнаха отново. Дълбоко под земята прозвуча тътен, стон на недоволство. Бремен усети как първите признаци на съмнението се прокрадват в сърцето му и се насили да ги потисне. Почувства как го обгръща празнотата, строяща от езерото и стремяща се да завладее цялата долина.
Сега пространството бе достъпно само за мъртвите, и за онзи, който ги беше призовал. Духовете започнаха да се издигат от езерото, малки, белинишки светлина, смътни човешки форми, тела, окъпани в бледо сияние, което мъждукаше в мрака на облачната нощ. Извисиха се в спирала над мъглата и се заизвиваха като змии, откъсвайки се от мрачното мъртвило на отвъдния си дом, за да посетят за кратко света, който бяха обитавали преди. Бремено стана вдигнати в отблъскващ жест ръце, уязвим и объркан от силата им, макар че сам той бе извършил призоваването, макар че той ги бе върнал към живот. По крехките му кости плъзна хлад, лед потече във вените му. Но се овладя, за да се отърси от ужаса, който го обземаше, от шепота, който питаше укоризнено, кой ни повика? Кой посмя? После нещо огромно разкъса, водната повърхност в самия и център, обгърната в черна мантия фигура прекъсна потока на по-малките искрящи форми, разпиля ги с появата си и попи крехкото им сияние, като ги остави да се въртят и извиват като листа на вятъра. Черната фигура се издигна и застана в мрака, разпенвайки вълните на адския рок, почти нереална, видение без плът, макар и от някаква субстанция, по-твърда от тази на дребните създания, над които господстваше. Бремен запази присъствие на духа при приближаването на тъмната фигура. Това бе онзи, при когото бе дошъл, онзи, когото бе призовал, макар че все още не беше напълно уверен, че е постъпил правилно. Мрачният силует се приближаваше бавно и сега беше толкова близо, че закриваше небето и долината зад него. Качулката му се повдигна, но отдолу не се показа лице, нямаше и следа от нещо вътре в мантията. Създанието проговори, а в гласа му кънтеше недоволство. Знаеш ли кой съм? Безизразни, безстрастни и празни без какъвто и да било въпрос, думите увиснаха в тишината и отекнаха продължително. Бремен кимна бавно и отвърна. Зная. На скалния ръб на долината, четиримата, които бе оставил зад себе си, наблюдаваха развитието на драмата. Видяха как старецът застава на брега на адския рок и призовава духовете на мъртвите. Видяха как призраците се издигат от размътените води, видяха сияещите им форми, движенията на ръцете и краката им, извиването на телата им в страховит танц на мимолетна свобода. Видяха как огромната, обвита в черна роба фигура се издига от тяхната мъгла, забулва ги с появата си и поглъща светлината им. Видяха как се приближава и застава пред Бремен. Но не можеха да чуят нищо. В долината всичко бе тихо. Звуците от езерото и духовете бяха недостъпни за тях. Гласовете на друида и тъмната фигура, ако те разговаряха, не достигаха до тях. Четиримата спътници на Бремен чуваха само вятъра, който фучеше край ушите им, и бъбренето на дъждовните капки, разбиващи се в скалите. Очакваната буря се беше разразила и сега се разстилаше от запад в купчини тъмни облаци, които връхлетяха върху тях с пороен дъжд, достигна ги в същия миг, в който закачулената фигура се изправи пред Бремен, и за известно време погълна всичко. Езерото, духовете, мрачния силует, Бремен, цялата долина, всичко бе изчезнало само за едно премигване. Риска изръмжа поразен и бързо се озърна към останалите. Те се бяха увили в наметалата си заради бурята, сгушени и сгърбени като старци. Виждате ли нещо? Извика той тревожно. Нищо, отвърна веднага Хейтрифънят. Изчезнаха. За миг никой не помръдна, не знаеха какво да правят. Кинсън се взря през дъждовната завеса, като се опитваше да различи някакви форми. Но всичко беше забулено и нереално. Може да е в опасност, сопна се укоризнено Риска. Той ни каза да чакаме, насили се да отвърне Кинсън. Никак не му се искаше да остане верен на заповедите на стареца, когато толкова се безпокоеше за него, но и не му се щеше да нарушава обещанието си. Дъждът шибаше лицата им на внезапни пориви и ги задавяше. Той е добре, извика внезапно Марет, като махаше с ръка пред лицето си. Те се взряха в нея. Можеш да ги видиш. Изуми се Риска. Тя кимна и сведе лице. Да. Но това не беше възможно. Кинсън бе най-близо до нея и видя онова, което другите не можеха. Ако тя наистина виждаше Бремен, не го правеше с очите си. Те, откри той шокиран, сега бяха изцяло побелели. В долината на шестите не валеше дъжд, не духаше вятър, не проникваше нищо от бурята. За Бремен не съществуваше нищо отвъд езерото и мрачната фигура, изправена пред него. Изречи името ми. Старецът пое дълбоко дъх, като се опита да успокои треперенето на крайниците си и да възпре вълната от студ, която изпълваше гърдите му.
Ти си онзи, който някога бе Галафил. Това бе очаквана част от ритуала. Призованият дух не можеше да остане, докато името му не бъде изречено от призовалия го. Сега той можеше да се задържи достатъчно дълго, за да отговори на въпросите на Бремен, ако пожелаеше да го направи. Сянката се раздвижи като че обзета от внезапно безпокойство. Какво искаш да узнаеш? Бремен не се поколеба. Бих искал да узная всичко, което пожелаеш да ми кажеш за друида от цепник Брона, онзи, който се превърна в господаря на магията. Гласът му трепереше също толкова силно, колкото и ръцете му, докато постепенно се стапеше в сух шепот. Бих искал да узная как да го унищожа и какво предстои да се случи. От адския рок се чу съскане и цвъртене. Като че в отговор на думите му, стоновете и виковете на мъртвите се извисиха в нощта в пронизителна какофония. Бремен отново усети надигането на леда в гърдите си, който сякаш се увиваше като змия, която се подготвя за удар. Почувства как цялото бреме на годините се стоварва отгоре му. Усети как слабостта на тялото му ще осуети силата на решителността. Искаш да го унищожиш на всяка цена. Да. И би платил всяка цена за това. Бремен усети как змията в гърдите му се забива дълбоко в сърцето. Да, прошепна той с отчаяние. Духът на Галафил разтвори ръце, сякаш да го прегърне, да го прислони и защити. Гледай! Виденията започнаха да се появяват върху разперената му роба и приемаха форма върху савана на тялото му. Едно по едно те се материализираха от мрака, смътни и нереални, блещукащи като водите на адския рок, с прииждащите от него духове. Бремен гледаше парада на виденията пред себе си и сякаш бе привлечен от тях, като към светлина в мрака. Бяха четири. В първото той стоеше в древната крепост, Паранор. Около него цареше мъртвило. В крепостта нямаше жива душа, предателство беше погубило всички, подмолно зло бе разрушило всичко. Чернота обгръщаше замъка на друидите, чернота се смесваше с сенките му и добиваше форма на дебнещи убийци, на смъртоносна сила. Но насред този мрак блестеше с уверена светлина, искреше медальонът на върховния друид, очакващ завръщането му, нуждаещ се от допира му, образ на вдигната високо ръка с горяща факла, безценният Елд Друин. Видението изчезна и сега той се рееше над огромните ширини на западната земя. Погледна надолу смаян, неспособен да повярва, че лети. Първо не можеше да определи къде се намира. После разпозна тучната долина Саранданон и отвъд нея сините простори на Инисбор. Но в този миг облаци закриха погледа му и всичко се промени. Сега виждаше планини, Кенсрол или Брейклайн. Сред огромната им маса имаше два еднакви върха, като пръсти на ръка, раздалечени един от друг в формата на буквата Пето Римско. Между тях един проход водеше към други гигантски сбрани пръсти, слети, разтрушени един в друг. Сред тях имаше крепост, скрита и осамотена, по-древна от всичко, което можеше да си представи, място, дошло от времето на вълшебното царство. Бремен се спусна надолу в мрака и откри, че там дебне смъртта, макар че не успя да види лицето й. Някъде в нея, сред спиралите й, лежеше черният камък на елфите. Това видение също изчезна и сега той стоеше на бойно поле. Навсякъде лежаха мъртви и ранени, представители от всички раси и същества от непознат вид. Земята бе изпъстрена с кръв, виковете на бойците и шума от сблъсъка на оръжията и мехтеше в чезнещата сива светлина на късния следобед. Пред Бремен стоеше мъж с извърнато лице. Беше висок и рус. Беше елф. В дясната си ръка държеше сияещ меч. Няколко метра по-нататък стоеше господаря на магията, ужасяващ, загърнат в черна роба, непобедимо присъствие, което предизвикваше всички. Той като че ли чакаше високия мъж, без да бърза, уверен, предизвикателен. Високият се приближи, вдигнал меча си, а под облечената в ръкавица ръка, на дръжката на оръжието личеше знакът на Елд Друин. Появи се още едно, последно видение. Беше мрачно, облачно и изпълнено с звуци на тъга и отчаяние. Бремен отново стоеше в долината на шестите предводите на адския рок. Отново се бе изправил пред сянката на Галафил и гледаше как по-малките и по-светли духове се увиват около него като дим. До себе си старецът видя момче, високо, слабо и смугло, около 15 годишно, печално, сякаш беше в траур. Момчето се обърна към Бремен и друидът погледна в очите му. Очите му. Виденията избледняха и изчезнаха. Сянката на Галафил се сви, закри изображенията и открадна мимолетната светлина, излъчваща се от тях. Бремен се взираше,
примигвайки и се зачуди на какво бе станал свидетел. Това ще се случи ли? Прошепна той на сянката. Ще се сбъднат ли? Нещо вече се сбъдва. Друидите, Паранор. Не питай повече. Но какво мога да? Сянката направи жест, сякаш да пропъди всички въпроси на стареца. Дъхът на Бремен секна, когато железни окови стегнаха гърдите му. После те се отпуснаха и той преглътна страха си. От адския рок изригнаха пръски, светъл гейзер, грейнал като диаманти на фона на черното кадифе на нощта. Сянката започна да се отдръпва. Не забравяй! Бремен вдигна рукав на празен жест да забави отдалечаването му. Чакай! За всяко има цена. Старецът тръсна глава объркан. За всяко има цена. За всяко какво? За кого? Помни. После адския рок закипя отново и призракът започна да потъва бавно в пенещите се води, заедно с по-светлите и по-малки духове, които бяха кръжали около него. Спуснаха се стремително в пръски и мъгла, сред виковете и хленченето на мъртвите, обратно към отвъдното, от което бяха дошли. Щом изчезнаха, над тях се издигна огромна колона вода, която разкъса тишината и мъртвилото с ужасяваща експлозия. Сетне бурята се спусна с вятър и дъжд, с гръмотевици и светкавици и зашиба стареца. Бремен падна на земята, повелен от устрема й. С отворени и втренчени очи, той лежеше безчувствен на ръба на езерото. Марет стигна до него първа. Мъжете бяха по-едри и силни, но тя крачеше по-уверено по влажната, хлъзгава скала и почти прелетя през лъскавата й повърхност. Коленичи веднага изграбчи стареца за раменете. Дъждът се сипеше непрестанно, набраздявайки вече спокойната повърхност на адския рок, миеше черния, лъщящ килим на долината и правеше светлината на зората мъглива и неясна. Влагата се просмука през робата на Марет и я смръзи, но тя не й обърна внимание, беше се концентрирала толкова силно, че дребните черти на лицето й се бяха разкривили. Вдигна глава към потъмнялото небе, очите й бяха затворени. Останалите трима забавиха ход, когато я приближиха, несигурни какво се случва. Ръцете й се стягаха около Бремен. После тя потрепери силно и се свлече напред, а мъжете се втурнаха, за да я хванат. Кинсън е отдели от Бремен, а те й понесе стареца й, скупчени, те запристъпваха обратно през проливния дъжд, за да излязат от долината на шестите. Щом стигнаха на открито, намериха убежище в една пещера, по край която бяха минали на идване. Там положиха момичето и стареца на каменния пот и ги обвиха в наметелата им. Нямаха никаква храна, нито огън, затова бяха принудени да стоят прогизнали и премръзнали, в очакване да превали. Кинсън провери пулса на Марет и Бремен и установи, че и при двамата е стабилен. След време старецът се събуди, а почти веднага след него и момичето. Тримата мъже наобиколиха Бремен, за да го разпитат за случилото се, старецът поклати глава и им каза, че все още няма желание да говори. Те го оставиха неохотно и отново се оттеглиха назад. Кинсън спря до Марет, искаше да я попита какво беше направила с Бремен, защото се виждаше ясно, че е направила нещо, но тя само го погледна и се обърна веднага на другата страна, затова той се отказа. Денят започна да просветлява, а дъждът продължаваше да вали. Кинсън подели храната, която носеше, с останалите. Само Бремен не пожела да яде. Старецът сякаш се бе оттеглил някъде дълбоко в себе си, или може би все още беше някъде в долината зад тях, взираше се в нищото, сбръчканото му обветрено лице беше безизразно. Кинсън го гледа известно време, в опит да разгадае мислите му, но не успя. Накрая друидът погледна нагоре, сякаш те първо разбираше, че те са там и се чудеше защо. След това ги поткани да седнат по-близо до него. Когато се настаниха, той им разказа за срещата си с сянката на Галафил и за четирите видения, които му се бяха явили. Не мога да реша какво означават виденията, заключи той, а гласът му прозвуча немощен и груб в тишината. Дали са просто пророчества за това, което предстои, за вече предрешено бъдеще? Дали са предупреждение какво може да се случи, ако определени неща бъдат направени? Защо сянката избра точно тези видения? Какъв отговор се очаква от мен? И каква цена се очаква да платиш заради участието си във всичко това? Измърмори мрачно Кинсън. Не забравяй това. Бремен се усмихна. Аз помолих за това, Кинсън. Сам избрах ролята на защитник на расите и унищожител на господаря на магията и нямам правото да питам какво ще ми коства, ако успея. И все пак, въздъхна той. Мисля,
че вече разбирам какво се иска от мен. Но ще имам нужда от помощта на всички ви. Той ги изгледа поред. Опасявам се, че ще трябва да поискам от вас да се изложите на голям риск. Риска изсумтя и рече. Слава Богу! Бях започнал да си мисля, че нищо няма да излезе от това начинание. Кажи какво трябва да направим. Да, най-добре да започваме да действаме, съгласи се те и се наведе нетърпеливо напред. Бремен кимна, в очите му се четеше благодарност. Всички сме единодушни, че господаря на магията трябва да бъде спрян, преди да пороби расите. Знаем, че той веднъж вече се опита и се провали, но знаем и, че този път е по-силен и по-опасен. Казвам ви това, защото вярвам, че ще се опита да унищожи друидите от Паранор. Първото видение навежда на мисълта, че съм прав. Той замълча за момент и добави, а и се страхувам, че вероятно това вече се случва. Настъпи дълга тишина, в която другите си разменяха тревожни погледи. Мислиш, че всички друиди са мъртви? Попита тихо Тей. Бремен кимна и отвърна. Възможно е. Надявам се обаче да греша. Но при всички случаи, без значение дали са мъртви или не, според първото видение трябва да намеря Елд Друин. Четирите видения, взети заедно, ясно указват, че медальонът е ключът към изковаването на оръжието, с което да бъде унищожен Брона. Меч, острие, притежаващо специална сила, магия, на която господаря на магията не може да устои. Каква магия? Попита внезапно Кинсън. Все още не зная. Бремен се усмихна отново и поклати глава. Не зная почти нищо освен факта, че е нужно оръжие, и ако може да се вярва на видението, това оръжие трябва да бъде меч. И че трябва да намериш онзи, който ще го държи, добави Тей. Мъжът, чието лице не си видял. Но последното видение, мрачният образ на адския рок и момчето с странните очи, обади се разтревожена Марет. То ще чака, докато му дойде времето, прекъсна я внимателно Бремен. Очите му се спряха на лицето й. Нещата следват своя ход, Марет. Не можем да ги пришпорваме. И не бива да се поддаваме на тревогата си за тях. Е, тогава какво искаш да направим? Настоя Тей. Бремен се извърна към него и каза. Трябва да се разделим, Тей. Искам ти да се върнеш при елфите и да помолиш Куртан Балиндарох да организира експедиция за търсенето на черния камък. По някакъв начин той е изключително важен за намерението ни да унищожим Брона. Виденията го показаха недвусмислено. Черните ловци вече го търсят. Не бива да им позволим да го намерят. Трябва да убедим краля на елфите да ни сътрудничи. Във виденията имаше подробности, които ще ни помогнат. Ще се възползваме от това, което ни бе разкрито, и ще открием камъка преди господаря на магията. Той се обърна към Риска. Ти трябва да отидеш при Рейбър и джуджетата в Кълхейвън. Армията на господаря на магията настъпва на изток и предполагам, че следващият им удар ще бъде там. Джуджетата трябва да се подготвят за отпори да удържат, докато им бъде изпратена помощ. Трябва да използваш специалните си умения, за да се увериш, че ще го направят. Тей ще говори с Балиндарох да призове елфите да обединят силите си с тези на джуджетата. Ако го сторят, ще се окажат равностоен противник на тролската армия, на която Брона разчита. Бремен замълча и после продължи. Но най-важното е да спечелим време, за да изковем оръжието, което ще унищожи Брона. Кинсън, Марет, аз ще се върна в Паранор, за да разбера дали видението за разрушаването му се е сбъднало. Ще се опитам да взема Елд Друин. Ако Атабаска все още е жив, никога няма да ти го даде, обяви Риска. Знаеш това. Възможно е, отвърна кротко Бремен. Но във всеки случай, трябва да разбера как да се изкове мечът, който видях, каква магия трябва да притежава и с каква сила трябва да бъде наситен. Налага се да разбера как да го направим неразрушим. А след това да намеря онзи, който ще го носи. Струва ми се, че ще трябва да вършиш чудеса, отбеляза иронично Тей Трифънят. Всички ще трябва да ги вършим, отвърна меко Бремен. Те се спогледаха в сумръка, някакво негласно разбирателство витаеше помежду им. Извън убежището им дъждът се сипеше неспирно по голите скали. Беше късна утрин и светлината започна да се посребрява, щом слънцето си запроправя път през пелената на буреносните облаци. Ако друидите от Паранор са мъртви, тогава оставаме единствено ние, рече Тей. Само ние петимата. Бремен кимна. Тогава петима ще трябва да са достатъчно.
Той се изправи, взирайки се в сумрака навън. По-добре да започваме.